Имаме едно въпросче тук. И то е много важно. То за вас е важно, за мен ми е се тая. Искате да гледате код или искате да гледате слайдове? Като има вариант днеска да пропуснем слайдовете почти изцяло. Та, вземете някакво време да отговорите, моля. И ще се наглася според вас. Аз предпочитам да си кодим. Добре. Ама, нали знаете, че ще ви се завие свят от кодене днес, ако само кодим. Добре. Добре, дошли на презентацията за класове. Знаете ли какъв проблем с тази презентация? Проблем с тази презентация е, че в JavaScript класове няма. Има някакъв синтаксис, който е отгоре върху някакъв прототип, който стъпал върху едни функции. И всъщност класовете са само една украса за език. Обаче това, което е интересното е, че мога да ви предам цялата тази презентация с две изречения. Един въпрос и две изречения да е. Помните ли какво е функция? Те, които помнят какво е функция, класа е същото, обаче с две разлики. Винаги връща обект и не се хойства. Приключихме с лекцията за класовете. Вместо да пишем function, пишем клас отпред. Голяма работа. По-интересното, когато говорим за класове, обаче е влиянието, което те имат върху начина, по който структурираме една програма. Ако спомните, когато писах функционалната програмка у нас с таблицата цялата, и казах, че също ще я направим с класовете. Проблема е, че като се пишат класове, се пише, кажи речи, 3 пъти, 4 пъти повече код. Това значи, че няма как да е на кода за същото време. Не, физически няма да е възможно. Щом трябва да повторя, значи функционалната програма беше 80-100 реда, класове ще е минимум 300. Така си го представете. Физически няма да ни стигне времето, ако един час отделим за слайдовете. А реално в тези слайдове ще ви показвам синтаксиса на класовете, който е клас, име и function. Това нещо ще го покрием сега за нула време. Ще го покрием така, директно тук. Class, name of the class. Отваряме с фигурна скоба и вътре слагаме една функция, която се казва конструктор. Помните ли на коя функция викаме конструктор? Аз съм ви го казвал това, когато правихме на лекциите за функциите. Конструкторската функция е функцията, която връща обект. Това нещо, може би много ще ви заприлича на това. Знаете ли каква е разликата между двете? Няма. Това е. Ето това са класовете в JavaScript. Едно време, като го нямахме този синтаксис, пишехме този на ръка. Сега в наши дни не е по-малко досадно да пишем класове. Абсолютно същото количество досадност имаме. Така, както казах, класовете също, абсолютно също като функциите, могат да бъдат подавани по референция, могат да бъдат закачани на променлива. Абсолютно. Единствената разлика е, че не се хойстват и че винаги връщат обект. Няма как new, нещо си да ти върне undefined. Това е. Тук нататък в класове се обръщаме с this към себе си. Това означава, че ако имаме метод нещо, тук имаме this точка както и да върта тази лекция, няма как да стане по-дълга. А имам достатъчно слайдове, за да ви отрепа един час тук. Слайдовете са много хубави, защото ще ви помогнат да си избистрите много детайли по класовете, които няма как да научите днес. Дори да ви ги издиктувам, няма да ги запомните, така или иначе.
Това моята цел днес е да ви покажа малко обектно ориентирано програмиране и да видите, що хейте толкова много. Няма да читвам, пиша сравнително качествено обектно ориентиран код, доколкото е възможно в JavaScript. Що казвам доколкото е възможно в JavaScript? Защото за да пишем добър обектно ориентиран код, на нас ни трябва 4 неща, нали така? Трябва ни енкапсулация, трябва ни полиморфизъм, трябва ни абстракция и ни трябва едно нещо, което нямаме, а то е най-важното. Трябва ни интерфейси. В JavaScript интерфейси няма. Което означава, че ние единственият начин да преизползваме и да имплементираме класове е чрез наследяване, което е най-лошото нещо, което може да правим някога. Да. Има ли някой, който си е променил вече мнението? Имате все още време да гласувате. Някой извика, че да видим Спиридон. Обичам да ми се вие свят от кода. Добре дошъл. Ами аз мислих, че е въпроса. Молба ли има? Пиши бе човек, не те чувам тук. Прати имейл, че нещо. Така, след като всички спомняте задачата, она красивата табличка, нека да припомним какво правеше задачката и започваме да я имплементираме. И в същото време ще обяснявам какво правя, що правя, как правя и така нататък. Бонус е, че ще го имате на видео. И или ще направя нещо много умно, или ще се увековечи моята глупост. Та, функционалният код, доколкото си спомняме, е стотина реда. Казвам стотина, защото е това нещо е синтаксис. Е, тук сме малко разхитителни, това нещо не трябва да е на нов ред. Е така. И така нататък, и така нататък, и така нататък. На този код е стотина реда. Това, което съм ви казвал и преди, функционалния код е много сбит. Той има много смисъл в много малко знаци. При OOP-то е точно обратното. При OOP-то имаме голяма описателност. И сега ще видите какво имам предвид. Кажем следното нещо. Искаме по някакъв начин да достъпим, да си направим обект. Това означава, че ние трябва да има клас. Разумно още. Сега, ако искам да имам вариация на този клас, аз не мога да направя... трябва да направя така. Да, не дай си Боже, тук да имаме конструктор с параметър. Това означава, че тук не просто трябва да имам конструктор с параметър, ами трябва да извикам и супер вътре параметъра. Вече имаме 1, 2, 4, 9 реда код имаме, в който няма абсолютно нищо в момента. Само декларации, разбирате ли? Може само да затворим вратата, че си пречим. Така. В функционалния ред в 9 реда, в функционалния код в 9 реда, сега ще ви покажа какво имам. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7... В 8 реда имам абсолютно всички функции, дето билдват HTML. И може би темплейта за някои от таговете. Тук в 9 реда имам две декларации, тук няма бизнес логика още. Така, предполагам, че сега ще усетите вече защо не го харесвам това нещо. Да кажем, че ще започнем простичко. Първо ще си вържим програмата да изкара данните без да ги правим нищо. Само стринга ще го пуснем в бодито, окей? Това ще направим. Тъкмо ще си припомним малко дома. Имаше някакъв документ, на който закачихме някакви event listener-и. Да, помните ли event listener-а? Event кой беше? Точно така. DOM content loaded.
закачим нещо. Обаче това нещо в момента ни липсва. Какво ще бъде това нещо? Помните ли? Моля? Не, няма функции, имаме само класове. Ей, колко е по-дъл функция, вика. Ако си помните, ви показах в понеделник как, ако имате обект, който има метод, който се казва handleEvent, може да закачите целият обект. И направим клас, който има handleEvent. И тук досадно ще подадем new main. Логнем. Видим за какво иде реч. Просто да сме сигурни, че нещата работят. Учени се. Сега трябва да почнем да вадим данни. Данните ни се казват mock в случая. Ако ги сложим на място на това нещо, ще се изсипят директно тук. Да, данните не са се променили, защото просто ги копнах от предната задача. Представете ли си? Да. Как започнахме в предната задача? В функционалната. Първо си нахвърлихме някакъв скелет. Буквално стрингове скелет си нахвърлихме. За да може да почнем да мислим оттам какво ни трябва, как ще вадим. Ако си спомнете, какво направихме? Направихме един variable. После започнахме да го пълним този variable. Така. Там, че този път няма да рисувам цялата таблица, така ще нарисувам само част от нея. Няма смисъл вече, предполагам го помните това. Даже ще скипна тахеда, директно това ще сложа. Тук трябваше да вземем ключовете. Сега ще вземем ключовете набързо. Малко проблеми с клавиатурката тук. Сега директно на базата на ключовете ще изциклим тахътата. И хубаво спряхме климатиците, обаче на мен ми е топло. Има ли други, на които им е топло? Значи все пак трябва да намерим някакъв баланс, пичове. Значи виждаме си тук, изкарахме го, въпреки че е с клас, реално самата имплементация започва от същото място. Обаче, както казахме, не може да правим DOM компоненти без да имаме класове за тях, нали така? Тоест, без значение дали ще ползвам стрингове или ще ползвам Document Create Element, аз по някакъв начин трябва да създам, това нещо трябва да бъде клас. Тук нямаме функции. Представете си да мислите за кода си само в обекти. Т.е. трябва да създадете цялата тази таксономия от взаимосвързани типове, които да зависят едни от други и да знаят как да говорят помежду си. Да ни трябва някакъв клас. Да кажем, ще си имаме клас DOM Element. Какво ще прави DOM елемента? Има конструктор, очевидно. Ако си спомняте нашата функция, която генерираше DOM елементите, какво взимаше? Взимаше tag и content, нали така? За да ти върне елемент с този tag, с това съдържание. Значи конструктора ни ще прави същото нещо. Tag, content. Тя обаче вече се сблъскваме с първия ни проблем. Резултатът от класа не може да бъде string. Резултатът от класа трябва да бъде инстанция на класа. Това значи, че тази инстанция на класа трябва да има някакъв метод, който да връща DOM елемента при поискване. Но при самото създаване на класа ние трябва да запазим и тага, и контент. Вече имаме state.
Значи аз съм още на третия, четвъртия ред в моята програма и вече имам state. Ако спомните функционалната програма, в стотина реда няма state. Тотално различен начин на мислене. Тоест тук трябва вече да си запазим тага, трябва да си запазим контента. Тези, които за първи път виждат този синтаксис, това означава, че декларираме пропъртите на класа. Това са обикновени глупави пропърти. Моля? Не съм сигурен. Не съм сигурен, защото пише основно TypeScript, там настройките ни няма да ти позволят да не си декларираш правилно полетата. Така че може и да дава, може и да не дава. Обаче, чисто и просто от гледна точка на прегледност, за вас е важно в самия клас да се види кои са му свойства в началото. Представете си, че имате малко по-сложен конструктор, то трябва да прочета целият конструктор, за да видя какви са ми полетата. Няма много смисъл. Още повече, че тук можем да започнем с дефолтните стойности директно. Тоест е тук можем да кажем, че контента може да бъде празен стринг по подразбиране или тага. Така че това също е удобство. А ако ползвате примерно TypeScript, тук можете да анонсирате типа. Тоест може да кажете, че това е масив от числа, например, може да кажете. Тоест това нещо има своята цел, просто в JavaScript се използва за анонсиране на дефолтни стойности. This tag, познайте, равно на tag, аналогично content. Добре. До тук единственото, което сме имплементирали, е нищо. Само асайнменти. Още нямаме бизнес логика. Аз всъщност това, което ни трябва, е да вземем елемента. Той елемент още не можем да го вземем, защото той не съществува. Значи трябва да го създадем. Тя проблема е, че ако го създадем в конструктора, ние трябва да го запазим в някакво свойство и ние трябва да викаме директно свойство на класа. Има нещо, в което днес няма да навлезем, и това е разликата между record и клас, между date structure и между клас. Има голяма разлика и това ще трябва да му отделите време си го прочетете и да го осмислите. Но днес няма да работим с пропъртите на класовете, ще работим с методите. Ние затова ги декорираме като класове. И сега малко по-наблюдателните и те, които са по-запознати с OOP от други езици, ще питат, а тези полета моля са private, да не се виждат. Отговор на този въпрос е да. Има една единствена причина, поради която няма да ползваме private полета в демото днес. Това, че едитора не ги обича и оттам нататък се чупи IntelliSense. В JavaScript по-стандарт private полетата се анонсират с DS отпред. Това е. Това означава private поле. Днес обаче аз ще ги анонсирам с долна черта, за да ми работи IntelliSense в едитора. Това нещо също е описано в слайдовете, може си ги свалите, си ги прочетете, няма да ви се изплъзне. Правим private property-та. Но все още нямаме бизнес логика. Все пак ще ни трябва някакъв метод. Как да го кръстим този метод, който ще ни връща HTML елемента? Не чух. Аз ще го кръстим рендер, защото не ви чувам. Какво ще прави рендер? Рендер ще трябва да създаде елемента. Това също може да е константа. И ще прави document create element. И тук ще слага this tag. То ще правим e.innerHTML е равно на this content. И накрая ще правим return елемента. За да проверим дали това нещо работи, направо ще го логнем в конзолата. New. Какво трябваше да му дадем? Параграф със съдържание тест. Това, което ще видите в конзолата, е инстанция на моя клас, а не HTML елемент. Да, той има метод, който се казва render и ако го извикам, ще получа параграф. Но това, което остава в паметта ми, при мен е тази инстанция. Ето, като извикаме render, получим параграфчето.
И това нещо после ще го използваме, за да го вложим в HTML-а. Ще направим така. Равно на send out. Оп. Като нашето любимо параграфче. Дадено чрез нашия клас. Значи вижте, що глупости изписах, за да имам клас. Тя обаче имаме тук, още в първите 15 реда на нашата програма, имаме дизайн проблем. Дизайн проблема е ето тук, в този клас. Може ли някой да се досети къде е, на кой ред? Айде, не казваме точно какъв е, на кой ред е проблема. Не го ли виждате? Най-дългия ред е проблема. 11-ти ред е проблема. Какво е документ? Откъде дойде и как се появи и защо е там? Е, обект е. Много правилно. Обаче, нашия клас как така знае за документ? Как така този клас знае какво е документ? Кой му каза? Как така той вика някакво нещо, някакъв обект от някъде другаде? Той не е дошъл в конструктора. Дизайн проблема е следния. Ако трябва документ да дойде от конструктора, това означава, че тук насякъде ще трябва да имам property, където да го пазя, и при всяка създадена инстанция, всеки клас, който създава инстанции на този клас, трябва да може да му подаде документ. Това е total waste of time. Дизайнерите на OOP езиците в един момент са усетили, че това е тотален булшит и са дошли с следното нещо. Можем да имаме статични пропертите. Статичното свойство на класа има следното нещо. То не е закачено на диса, то е закачено на името на класа. Сега ще ви покажа какво означава това. Кажем, че ще направим така. Static DOM Factory ще се казва. DOM Factory няма да се асайнва в конструктора. DOM Factory ще си има собствен метод, който ще се казва Static set DOM factory. В един по-добър свят, кой иска това? Абе, така е. Един по-добър свят, тук ще има бизнес логика, която ще валидира DOM factory-то, дали е истинско DOM factory и така нататък. Ние го вземем на доверие и ще го асайнем. Обаче тук вече не е this, тук вече е така. DOM factory. Знам дали го осмисляте, но в статичните методи няма как да се получи това нещо. Няма как да викате this в статичния метод. В статичния метод трябва да викате класа по името на класа. Моля? Сложно е за разбиране, а още по-сложно е за дебъгване. Но вие сте още на първите 20 реда. Тая програма ще е към 300, така я чувствам. Така че свиквайте още от сега. Така. Значи създадохме някакво статично property с някакъв статичен сетър. Сега обаче никой не го вика този сетър. Което значи, че това нещо ние не сме го получили. Тоест, ей тук не може да го викаме по този начин, трябва да го викаме така. Всъщност тук трябва да имаме и getter, разбира се. Как така забравих getter-а. Пишем го по този начин, представете си, че е private поле. Private полета няма как да ги достъпим, нали ви казах? С getter и setter работим. Окей? Okay. Тук трябва да го направим. Да видим дали синтаксиса няма да ми изиграе лоша шега. Това не би трябвало да работи. Това трябва да гръмне. Както ви казах, то гръми, защото ние не сме му сетнали DOM factory. Сега някъде трябва на този клас да му кажем, че всъщност DOM factory-то му е това. На теория това би трябвало да работи, обаче тъй като света на JavaScript няма да работи, ще каже illegal invocation. Причината, поради която казва illegal invocation, е много интересно. Значи като го викаме директно,
Паца. Като го подадем по референция, не баца. Това е едно от тия малките неща, които ако не ги знаете, няма да ги дебъгнете. И това е, че Create Element винаги проверява дали контекста на изпълнение е документ. Което значи, че тук трябва да направим Bind Document. Да. Много яко до тука. Значи това нещо не трябва да забравяме да го правим, защото иначе кода ни няма да работи. Но това е добър OOP код. Обектно ориентиран код. Така трябва да бъде. Да. Този клас за нас е тотално безполезен. Причината заради това е, че ние трябва да си направим 10 елемента и не е окей да си ги правим по този начин. Не е окей да си ги правим по този начин, защото те имат специфики. Тъдата имат специфики, тъдата имат специфики и другите елементи в HTML имат специфики. И този клас, ако го направим да отговаря за абсолютно всички видове HTML елементи, той ще е the god клас. Тогава като пипнем един HTML елемент, ще чупим 50 други. Това добрата практика е да го наследим и да имплементираме разликата, да направим extension. А, какво означава това? Това за нас означава, че вместо да правим така параграф, ние ще трябва да направим следното нещо. Клас, дом, параграф. Знаете ли, ще ги съкрата, ще са само дом и името на елемента, дом, пи. Просто защото не мога да пиша толкова много. Наистина не мога. Extends DOM element. Сега, тук имаме следната ситуация. Трябва да си дефинираме конструктора и тъй като това задължително трябва да бъде параграф за нас, т.е. ние по това нещо ще разбираме параграф, ние би трябвало да подадем само контент. Но за да наследим цялата логика, трябва да извикаме супер. Я ще ви обясня супер какво е. Това не е там, дето ходиш за мляко. Тук ще подадем подразбиране името на тага и контент. Какво е супер? Супер в този контекст е обръщение към parent класа. Parent класа в случая е DOM елемент. Окей? Тоест, когато конструираме параграф, ние първо трябва да конструираме DOM елемент. И оттам нататък да правим някакви други неща. Окей? Това означава. Този код означава конструирай параграф, обаче за да конструираш параграф, първо конструирай DOM елемент с тези параметри. Нищо повече не означава този запис. Да, ако правилно сме си направили нещата, е тук трябва да можем да направим следното. Да. Супер. Ако изтрием рендера, обаче вече няма да виждаме DOM елемент. Няма да можем и да го апенднем, де. Да си върнем console лока. Я ще направя даже няколко неща. Насъв. Да, получаваме обекта. Той е инстанция на DOM елемент и е инстанция на DOM параграф. Бачите ли как работи това нещо? Има ли някакви въпроси? По-близо до микрофона. Защо той или той е? Добре. Нямам проблем, съжалявам, малко гласа ми е изчезнал, защото съм леко болен. значи вижте какво казваме. Новия параграф, той е инстанция на DOM елемент и е инстанция на параграф. Тук добре, всичко е прекрасно. Те си представете, че трябва да билднем таблица, в която в това всъщност имаме клас, който е table, в него ще има head, the body, в тях ще има търата, в търата ще има тъхата и тъдата. Тя въпросът е как, нали? Сега ще го измислим. Не е това проблема. Има ли някакви въпроси до тук? Защото ако това не ви е ясно, по-нататък ще ви стане много по-наясно. Да. Въпросът е дали може да наследяваме няколко класа и отговора е и да и не. Може да го изложим, за да наследим повече от един клас, но не, наследяването не е едновременно. Те се оверайдват един друг. Тоест,
Гласа, който, ако направиш така, глас A extends. Да, ти тук наследяваш и DOM елемент, и DOM параграф, технически погледнато. Де факто обаче ги наследяваш в реда, в който са наследени и оверайдите се следват. Тоест няма как да имаш, не можеш да имаш колизия, не можеш да направиш е така, примерно, с запетайчета и да си ги избориш тук. По принцип, мисля, че само C++ поддържа множествено наследяване от езиците. И Python. Python ли каза? За Python не мога да твърдя, не знам. Ама това не са класове тогава, това са някакви обекти. Това класове ли са? Python съм почти убеден, че е същата мизерия. А DOM Factory е статична функция, която, то е статично property, което държи функция, която ние му подаваме ей тук. И тази функция всъщност ще се използва от тук нататък за генерирането на HTML елементите. Тоест самия клас не би трябвало да борави с неща, които не са негови, а DOM документ е този, е това нещо. То не е част от нашия клас. Тоест той трябва да го получи като конфигурация, не може да го ползва директно като глобална. Как така ще ползваш глобална? Няма такова нещо. Не съществува такова понятие. Не трябва да съществува такова понятие. До тук имаме един параграф. Обаче дайте да дигаме темпото, защото ни остава цяла таблица да правим. Тъй като с параграфи нямаме абсолютно нищо тази вечер, то параграф остане... Не, всъщност той ще има такова, ще има жертвена стойност. Почнем от table. След това имаме head. Body. Сега ще имаме tr. И ще имаме tr. Тук имаме достатъчно тагове, за да дигнем таблицата. Затова сега ще се опитаме да го направим. Аз ще го изтрия. Не ни трябва вече. Да, повторете въпроса, моля. Функцията на супер е да се обърнем към класа, който наследяваме. Това е функцията на супер. Тоест, това нещо си го представете, че е new DOM element с параметрите, които сме подали. Само, че магически някакси се навързват отдолу. Да, за да навлизаме в излишни подробности. Обаче, за да построим таблицата, ние не може просто да я построим от класовете е така в небитието. Нали така? Ние трябва да имаме някакъв клас, който построява тази таблица. В принцип, тези класове в... Web програмирането им викаме grid. Така че имаме клас, който се казва grid. Клас grid, той няма да наследява DOM елемент. Неговата работа не е да бъде DOM елемент. Грида трябва да вземе най-различни DOM елементи и да ги построи в таблица, нали така? Той ще има някакъв конструктор, познайте какво ще има в конструктора. Значи трябва да имаме данните, трябва да имаме дейтата, тук ще подадем мока. Какво друго трябва да имаме? Трябва да имаме HTML елемент, в който ще нарисуваме таблицата. Да не си мислите, че аз тук съм направил някакъв фактори метод, за да може да не викам документа. Да не мислите, че в грида ще викам документа директно. Няма такива неща. Всичко, ако не идва от конструктора, не го пипаме. Не е наше. Естествено, тук трябва да си зачислим данните. По подразбиране ще почнем с празни данни. Сложим един рапър. До тук имплементирахме нищо.
Е, затова не обичаме ООП-то и затова още първата лекция ви казах, че никой не плаща на знак. Ако трябва да броим знаци, е тук отдавна, отдавна сме ги минали. Значи до момента тук сме на 80 знака. Аз тук на 80 знака имам вече работещо приложение. Тоест, аз приключих функционалната задача, разбирате ли? Вече ги стигнах тези знаци. Тези редове код ги минах. Значи тук нататък това може да го забравим, че съществува. И отиваме в зоната на здрача. Сега трябва да си дигнем грида. Отдигнем в конзолата първоначално, защото ще ви покажа следващата грешка, но ще ви покажа и една от малкото добри страни на ООП. Грида ни какво трябва да получи? Грида ни трябва да получи мока, обаче тъй като не искаме да зареждаме у нея всичките 1000 картинки, да бави мрежата, ще го отрежем на първите 10 елемента. И след това трябва да подадем по грубия начин референцията към HTML елемента, в който ще рендираме. Естествено не върви класа да върне какво? HTML елементи не. Той ще върне инстанция на класа, което значи, че трябва да имаме метод, който да рендира HTML-а. Така и така горе го кръстихме рендер, дайте и тук го кръстим рендер. Сега обаче нашия грид няма HTML елементи в себе си, нали така? Той трябва да вземе някаква таблица, някакъв table class реално трябва да вземе. В този table class като съдържание трябва да подаде тър, на тър като съдържание трябва да подаде масив от тъдата поне или тъхата и така нататък. Така, за момента набързо просто ще направим така. Is wrapper равно на new append, извинявам се. Append child. New DOM table. DOM table какво получава? Получава съдържание. Съдържанието на DOM table, за да видим дали ни работи цялостната имплементация, ще бъде R с D works. Да. Само че това да трябва да стане. Нямам се. Dot render. По принцип трябва обаче само да видим момент. Аз създавам класа, обаче не викам рендер. Спомните ли с функциите колко беше готино, като подадеш някакви неща на тъпата функция и ти връща тъпия резултат? Обаче тук не е така. Тук трябва да извикаме нещо допълнително. За да сме добри програмисти, не ни пречи на методите също да имаме return value. Трябва да ви е страх от void, колкото ви е страх от функции, дето променят чужди данни. Добре, значи го докарахме да бачка. По някакъв начин, имаме си цялата тази схема работи, видяхте ли бодито как се вкарва автоматично? Но по принцип е проблем да го оставим да се вкарва автоматично и може да ни изненада неприятно. Затова ние ще си го добавим. Тя въпросът е, че нашия DOM клас, DOM елемент работи с стрингове. Но това, което виждаме е, че ние няма да можем да подаваме стрингове. Ние ще трябва да подаваме обекти. И освен това, там където подаваме тъдътата, няма да е един, а ще е масив от обекти. И единственият малък бонус, който получаваме от това, че всичките тези наследяват един същи клас, е, че ще имплементираме ето този рендер метод малко по-сложен. Тъй като виждам в бъдещето, имаме един метод, който ще се казва generate HTML element. Том, който ще енкапсулира факторито. Фактори метода. И ще ви кажа защо. Много е проста причината. Защото когато тръгнем да пишем полиморфен код, първият метод, който ще заменим е рендера.
Това значи, че трябва да повторим целият код вътре в него по един или друг начин. Така че трябва да имаме някакъв... това значи, че вътре ще хардкоднем това нещо. Хващате ли? Това нещо още от сега ще го дръпнем и тук ще правим следното само. This dot plus. Така, сега трябва да разберем какво е съдържанието. Иначе ние discontent не знаем какво е, а discontent може да бъде няколко неща. Имаме следната ситуация. Имаме ситуация, където аз ще го напиша грубо само. Може да бъде array. Имаме ситуация, където може да бъде DOM елемент. Имаме ситуация, където може да бъде array от стрингове или array от DOM елементи. Нали така? Не искам, няма да го усложнявам излишно кода. Ще приемем следното. Ще приемем така. Ако е масив, ще бъде от DOM елементи. Няма да е от стрингове, няма да е от числа и така нататък. Няма да пишем излишно сложен код. Това е просто. Така, ще направим следното. Тази проверка ще стане така. Array is array. Ако си масив. Трябва да те циклим. Какво трябва да направим в цикъл? В цикъл имаме следната ситуация. В цикъла трябва да разберем. Сърце не ми дава да го хардкодна, значи все пак ще го правим както трябва. Цикъл трябва да разберем следното. Ако хикс какво е? Хикс е елемента от контента. Ако е instance of DOM елемент, трябва да направим следното нещо. Това ще го кръста елемент за ваше улеснение. Елемент instance даже. Ще го кръста, за да може да го четете по-лесно. Element instance dot append child x.render. Ако не е, какво трябва да направим? Ако не е и е примерно object, защото проблема е следния, ние ще имаме и стрингове, ще имаме и обекти. Тоест дъното на тъдътата, когато вкараш текста, Мартин, името, то е стринг. То няма да е обект. А иначе трябва да направим клас, който да ни връща текст контент елемент. Така че става още по-сложно. Затова ще се опитаме да го упростим. Ако x type of е А, не, той имаше такова, бе. Existence new element. Тук ще правим директно ей това нещо. Без рендер. И един naive else ще сложим. Във всеки един друг случай направи inner html равно на hex. Тъй като обичам да съм експлиситен, да го обърнем към стринг, каквото и да е. Сега обаче имаме следния проблем. Това е ако е масив, ама то е същото и ако не е масив. Значи ни трябва нов метод, който е това нещо. Нямаше ли да е яко, ако контента винаги е масиви? Damn. Това е много опасно, между другото. Проблемът с това е, че наследниците ви може да имат повече параметри от вас. И когато реста, ще трябва да контролирате реста по някакъв начин вътре в самите наследници. Така че това е опасно и няма да го направя, макар че много ми се иска. Затова ще направим следното нещо. Това изглежда като код, който бихме могли да направим. Е така.
След това ще се излъжем себе си, че ще го рефакторираме по-късно, защото в истинския свят живота не работи по този начин. И да кажем, че някой ден това ще бъде рефакторирано. Аз ще ви кажа кога ще бъде рефакторирано, когато го видят хората, че не работи. В някакъв случай. Сега обаче трябва да си тестваме теорията. Тоест, ние имаме DOM Table, който работи с string. Това, което ще направя е тук в лога ще направя няколко DOM Table-а. Ще направим този, който направихме първоначално. Ще направим един, в който ще има само празно търа. Ай, не, в търото ще сложим едно тъда. Даже така ще го копнем. Така, ще направим един, в който тук ще има, значи имаме string, имаме търа и ще имаме document, create element. Тук ще е само празно търа, наистина. И няма да има тази запетайчица. Я да видим сега какво ще стане в конзолката. Очакваме грешки. X is not defined. Естествено, че е not defined. Ви кажа, що е not defined, защото аз си копирах функцията, но това не е функционално програмиране. Това е така мизериката. На елемента, нали му сменихме името, сега трябва да го подадем правилно. Добре. Значи тейбълите ни работят както очакваме. Ток. Значи нашия клас вече е the god клас. Той се оправя с всеки елемент и надяваме се никога да ни се налага повече да го пипаме. Да си върна. Да, ето ни го грида. Сега. Значи, видяхме, че докарахме нещо, което работи. Сега трябва да почнем да билдваме логиката, нали така? Вече сме надъхани, успяхме евентуално да навържим някакви неща и трябва да почнем да билдваме цялата таблица. За да билднем таблицата, трябва да си приготвим някакви начални данни. Трябват ни ключовете и пазим в един празен масив. Помните как ги взимахме ключовете, нали? Взимаме първия елемент от дейтата. Искам обаче да забележите, тук ми е много лесно да напиша data 0. Обаче аз ще напиша this.data. Защото вече съм assignнал property to data. И това е правилният ред, в който трябва да ги направите нещата. Тоест в момент, в който имате параметър, който трябва да бъде мембър на класа, закачате го и продължавате нататък само с него. Може да ви изглежда по-кратък, по-готин записа, ама не. След като имаме ключовете, ай тук в тази таблица, някак си, трябва да генерираме следното нещо. New DOM HEAD. В тахеда трябва да имаме new DOM TR. В DOM TR трябва да имаме масив от тъхата Тискис. Сега ще ви покажа нещо много интересно. Map new DOM H. Това не ви ли е познато? Чакай, че изпитах дежаву. Това не ви ли е познато? Тук е на 69-ти ред.
94-ти ред. Ако съм прав, това нещо трябва да ни даде таблица. Само че аз не я рендирам в момента. Измап. Това е, защото забравих да взема ключовете, ами директно асайнах обект без да искам. Страхотно. Е, много яко. Добре, сега само остава да билднем всичко останало. Обаче тук все още имаме проблем. Ще ми помогне ли колегата, дето е лутия ООП девелопър? Това е проблем, дето в Java го решават с факторите. Добре, представете си отка, то grid клас. Значи тук вижте докъде стигнахме, за да може да не викаме класа по име. Нали така, някакви факторите, някакви такива неща. Може би не е окей този клас да вика 3-4 други класа директно по има, а? Май не е окей това. Значи тия класове по някакъв начин трябва да се инжектират в този клас. И има няколко начина това да се случи, обаче ние днес ще направим най-простия. Най-простия начин е да си направим едно factory. Познайте какво ще е то, клас. Generic factory. Да, factory pattern е много готин pattern, той спада в creational pattern-ите, ако не се лъжа. Те се разделят. Creational, behavioral, structural и още някакъв беше. Каква е идеята на факторито? Идеята на факторито е, че тук по този начин ние ще конфигурираме факторито с всички неща и вътре само ще викаме с ключова дума, която има смисъл само в нашия контекст. Тоест, ние си знаем коя е ключовата дума и на базата на тази ключова дума факторито ще ни върне инстанция на класа, който искаме с някакви параметри. Тънкият момент е, що го правим това нещо. Това нещо го правим, за да нямаме каплинг между класовете. Каплинг, свързаности между различните класове е много лошо нещо в обектно ориентираното програмиране и хората правят всичко възможно, за да го избегнат и най-често програмират срещу интерфейс. Проблема обаче е, че ние в този език нямаме интерфейси и трябва да се предпазим по друг начин, затова директно тръгваме с този патърн. Какво трябва да прави едно фактори? Едно фактори по принцип може да се имплементира статично, може да се имплементира да се инстанцира, аз ще го имплементирам да се инстанцира. Факторито трябва да прави следното нещо. То трябва да може да регистрира register и да крейтва. Всичко, което регистрира факторито, трябва да се пази някъде. Нали така? Значи трябва да имаме някакво, да го наречем registry и познайте какво ще ползваме отзад. Няма ползваме масив, ще ползваме map. Map, много яко. В действителност конструктор май няма да ни трябва. Така че го имплементираме простичко. Сега, как регистрираме? Трябва да имаме ключ, т.е. да му кажем къде ще бъде този клас и клас ref, референция към класа. Самата регистрация е елементарна. Трябва да проверим дали вече има такъв регистриран ключ. Т.е. трябва да питаме this registry has. Затова ползваме map. Мапа ни дава has, get, set и така нататък. Много готино. Това ползваме map. Не ползваме масив, защото масива трябва да ги търсим. Нали така? Не е готино. Имаме ли такъв ключ? Ако нямаме такъв ключ, добави го с тази референция. Това беше. Тя трябва да го креейтнем. Тя при креейшена е малко по-интересно. При креейшена не само трябва да подадем кой ключ, но трябва да подадем и параметрите за създаване. Това означава, че този метод директно ще връща инстанциите. Тоест тук ние няма да викаме вече new, new, new. Окей? Okay? Викаме factory create. Какво значи това? Instance е равно на... Също първо трябва да видим дали го има. Ако this donor registry has какво беше key
Ако го имаме това нещо, т.е. ако го нямаме, да е early exit, нали така беше? Знаете какво ще върнем и що? Ще върнем null. За може C-Sharp и Java програмистите да изпитат удоволствие, като изпълнят нашия код. Да, във всички останали ситуации, ако все пак намерим ключ, ще имаме следното нещо. Instance ще бъде... всъщност то трябва да е клас ref и после ще има instance. Тук е get. Е, сега след малко ще направим малко почивка, че мисля, че вече ще, ви, ще имате нужда. Instance new class ref. На class ref ще подадем params и ще направим return instance. Всъщност това скипнем. Да, интегрираме с факторито и правим 10 минутна почивка. Така, както казах, това фактори някой трябва да го регистрира, трябва да, му напълни, трябва да го напълни с елементи и трябва да го подадем в конструктора и ще го направим така. Да кажем нещо простичко, lms. Да го съкратя, за да не пишем дългичко. Аре. Естествено, тук трябва да си го асайнем. Също само е това ще преизползвам. Тук трябва да създадем какво беше първото? Table, нали така? И ще обаче вече как ще ги викаме? Table ще го викаме е така. Това ще правим така, this documents create. Тук ще подадем get. Тук, обаче, е тук точно когато ни се прииска да ни стане хубаво. Много яко. Е, обаче това нещо още не съществува. И ние трябва да направим факторито. Да, тъй като тук ще има следното нещо. Трябва ни table, трябва ни get, трябва ни r, трябва ни b. Сега така ще го оставим. Дом table get r. Да, и сега трябва да си подадем факторито, разбира се. Това ако сработи от раз, не знам. Бързава е. Нашия клас е напълно декапълнат. Нали така? Блега. Много яко. Кефи ли бе това? Мен много ма кефи. Аз изтръпвам от кеф, като видя такъв код. Да, между другото, това което е готиното е, че тук има друг човек, който може да потвърди. Така ли изглежда сравнително добър OP код? Да или не? Имаме си класове, имаме си факторите, подаваме си ги, имаме си наследяване. Липсва ли ни нещо? Май не ни липсва. Чай да видим дали има някакви въпроси, ще направим почивката, че стана време. Това е разликата, ако факторито е статично или се инстанцира, какви са плюсовете и минусите? По принцип имаме голям проблем с тестването на статични класове и аз заради това избягвам да правя статични класове. А още повече избягвам да правя статични методи в нестатични класове, защото там тотално отиваме по дяволите. То не използваш live server, защото за мен е абсолютно все едно какъв е HTTP сервера, който сервира един HTML файл. Въобще даже не знам какво ползвам, семията. Добре, правим 10 минут на почивка и продължаваме в 7.15.
Чуваме ли се? Ехо, май се чуваме. Добре. Така. Оставихме нашата програмка в това положение. Тя вече е доста по-красива от преди. Има много типове. Всичко е типове. Всичко знаем какво е със сигурност. Обаче имаме още много работа. Още никъде не сме използвали... тук знаете ли, че май съм направил грешка? Да, тук е тъд, трябва да е тх. Оп. А така... Да. Сега трябва по някакъв начин да си билднем редовете надолу. Като е това нещо, на мен не ми харесва. Не ми харесва да го оставя по този начин, защото сега ще трябва да тези двете да ги сложа в масив с табодито, ще трябва тук да направя всичките декларации. Това не е много готино, не се чете лесно. Това значи, че в този клас ще изкараме няколко вътрешни метода. Така, ще изкараме следното. Build table. На table ще се подава контент. Ще направим build head. На head ще се подава контент. Така, ще имаме build r. На r ще се подава контент. И може би ще оставим тези за сега. Така, значи build table, вижте какво прави. Прави е това нещо. Значи това нещо трябва да стане така. Return. Like контента. Което може да ни издърпа декларацията на извикването на един ред. След това трябва да направим build head-а. Аналогично. И да подадем съдържанието. След това трябва да подадем търъто, т.е. да билднем търъто. Да му подадем съдържанието. И сега тя ще трябва да имаме build cell. Няма да имаме тъда или тъха, ще имаме build cell за сега. Може да се наложи да имаме и друго. Така, клетката ще има тип на клетка и ще има съдържание. И тук ще трябва да върнем следното нещо, само че вместо с хардкод на тип, type и с съдържание. Защото след това ще имаме build cells. Хващате ли? Ще имаме build th, multiple th и multiple th. Ние никога няма реално да билдваме едно. Билдваме винаги няколко. И трябва да видим как ще го направим сега. Build cells. Build cells аналогично ще имаме type, ще имаме съдържание. Само че тук ще трябва да получим и масива, който да билднем. Добре, малко изпреварвам, затова за момент ще спра. Може и да ни трябва в този вид. Така, айде да го рефакторираме това. Тук вместо да викам по този начин, трябва да викам така. This build table. Тук трябва да извикам this build head. Тук трябва да извикам this build r. Тук трябва да подам това. Само че this build cell. Сега, ето виждаме къде се получава цикъла. Тоест, ето тук реално ще имплементираме това нещо. Build cells. Оп. This build cells. И тук ще си подадем данните. Ще си подадем масива. И ще си подадем типа. А една скоба повече има. Да. Сега тук трябва да имплементираме метода. Имаме return array map
Да, не, затова направихме build cell, за да може да билдваме тъдътата и тъхътата през едни и същи методи. Иначе имаме 4 метода да те правят едно и също. Няма смисъл. Така. Това значи, че ето този append тук ще го подменим изцяло. Да, може да не ви се вижда голяма разликата в момента, обаче това нещо ще ни подобри рязко четимостта на кода после, защото после ще имаме специални елементи и ще имаме транслейшени. Нали така? Ще имаме там сортинги, мортинги. Това нещо маха част от кода. Така, трябва да почнем да билдваме бодито. Естествено ще трябва да имаме build body. Но има нещо, което на нас ни липсва. Помните ли си, долу в факторите още не сме ги регистрирали тези елементи? Трябва да си ги регистрираме. DOM body и т.д. Като build head много готино, обаче може би само казвам, да имаме build контент и на целия контент ще викаме на това на build и this build body. Та, тук ще направим малък рефакторинг. Хеда реално няма нужда да поема параметър, защото той работи само вътрешно с наши данни. Тоест тук директно можем да направим това. Тоест нашия head знае какво означава да си head. Реално, очевидно той билдва тъхътата, няма проблем да го направим така и да си спестим част от материала тук. Това означава, че тук ще направим само boom. Ще го дигнем на един ред, че от вече се събира. Build body обаче също трябва да го направим така. И тук вече трябва да дигнем всичките търата с всичките тъдът. Ако си спомните как го правим това нещо, какво правим? За всеки ред от данните, за всеки ключ, правим клетка. Нали така беше? Много простичко. Данните са ни в thisData. Следователно правим следното. This data map. Ако спомням правилно, ползвахме думата role там. Това ще продължа да я ползвам. Така. Return this така. This build r. This is map cell this build cell. Всъщност ние може да го директно да извикаме. Можем ли? Не в този вид, затова за момент ще го остава така. Трябва да направим така. Да. Roll. Това мога качим на горния ред. Какво става са? Те са точки, които познаеш, то гръм нас сетих. Може и да греша, обаче имаме един обект, който ска приятели, който е неснат обект, нали така? А ние не знаем как да го билднем. Само предполагам, но за момент ще направим следното. Ключовете ще филтрираме полето, което ска friends.
Тоест всяко поле, което е различно от Friends, нашите юзери няма да имат приятели за сега. Всяко различно от Friends. Чай да видим дали така се казваш само. Като имам такова усещане. Добре, еми дай да видим тогава кой ключ гърми. Казваме... Build content ли? А, аз имам правописна грешка май някъде. Ами да. Но съм сигурен, че съм прав за приятелите. Сега ще проверим. Да, виж, няма как да го рендира и връща обджект. Добре, да го оставим на обджект за момент. Чакай дали има въпроси. Няма. Добре, ако си спомняте какво направихме в предния път. Предния път създадохме допълнителни елементи за линк, за картинка. Сега ще трябва да направим също и това ще ни покаже един проблем, който интересно се решава в обектно-ориентираното програмиране. Сега, замислете се, ние имаме вече много сложен деклариран DOM елемент, нали така? Да не кажа, ама изглежда си сложен. И сега трябва да декларираме DOM елемент, който не се рендира по същия начин. Кой ще е този елемент? Той ще е картинката. Class, DOM, img, extends, DOM елемент. Тя в конструктора очевидно не може да получим контент, защото картинката контент няма. Тя има source, нали така? Дай ще му сменим името. src ще се казва. Ще извикаме super и в super ще кажем ти си img и контент нямаш. Контентът ти е празен стринг. Обаче това нещо няма да ни рендира картинка така както на нас не се иска. Затова ще трябва да си направим нашия рендер метод. Сега този рендер метод очевидно не може да пропусне бизнес логиката, която се случва тук. Нали така, няма да е готино. Обаче сега се замислим, картинката не може да има абсолютно никакво съдържание, което се пендва или което е inner HTML. Картинката може да има само src, source. Което значи, че на нас по някакъв начин ни трябва инстанция на елемента. Wink, wink. Тоест ние ще си имплементираме изцяло наш render метод. Да, и тук ще направим следното. Const, image ще го кръстим. This generate DOM element. Да, сега видяхте ли защо го абстрахирах този метод малко по-рано? Защото ситуацията е следната. Ако това нещо го правя само в рендера, от тук нататък насякъде където искам да направя елемент, трябва да копирам логиката от рендера и да я дублирам. Това значи, че ако поради някаква причина имаме промяна в behavior-а, начина по който трябва да се генерира един елемент, т.е. след това нещо трябва да смени, единственият начин да го оправя е Ctrl-C, Ctrl-Shift-F и се моля тук да пише едно. Ако пише хиляда, ако пише хиляда, жал на ви майка. Реално вече направихме си картинката. Тя има сърца, обаче ние сърца нямаме. Айде още едно property. Сега тънкият момент е, че в JavaScript няма нужда да подадем втория параметър. Обаче това е лоша практика да не го подадем. Така че аз си го подавам, въпреки че е празен. Мога да го подадеш undefined, мога да го подадеш празен string, мога да подадеш null, зависи как във вашата среда е обявено да се подават на използваните параметри. Сега другия въпрос е, че е лоша практика да имаш неизползвани параметри в конструктора. Това е лош дизайн. Обаче, вижте какво се получава. Когато създавахме тази програма, ние не знаехме какво е картинка. Представете си го така. Получавате някакви бизнес изисквания, правите целият дизайн, имплементирате го, идва ново бизнес изискване и в новото бизнес изискване разбирате, че дизайна на обектите и на връзките между тях вече не е актуален.
вече имате обекти, които крашват. Трябва да наследите, примерно, от два класа, дето не могат да бъдат наследени един след друг, или трябва да имате празни параметри в конструктора, или почвате да влачите методи. Т.е. почвате да имате класове, които имат по 4-5-6 метода, които не използват. А не е окей. И трябва да рефакторирате. Проблем, когато рефакторираме OOP програми, които работят по този начин, типове, обикновено стига до там, че ние трябва да се върнем на бялата дъска и да редизайнем типовете. Сега, това е вярно в някои случаи, има случаи, в които не е вярно. Не е вярно, когато програмистите и архитектите и хората, които са правили програмата, са направили дизайна така, че той да бъде, бягам и правилната дума на български, защото не е устойчив. Тоест, той дизайн трябва да е гъвкав и да обича да се променя, но трябва да може да го прави устойчиво, без да се чупи. Принципно има солид принципи, дизайн патърни, има различни начини, по които може да вземете решение как да си направите типовете. Най-добрият начин това нещо да се направи е по интерфейси. Тоест винаги да програмирате срещу интерфейс, да приемате интерфейс. Никога да приемате класа като тип, да приемате интерфейс, а класа да имплементира този интерфейс. Предполагам, че това нещо няма да ви стане ясно, просто защото езика, на който пишем, няма интерфейси. Така че, освен ако не минете на TypeScript или Java, C Sharp, това, което ви казвам в момента, може би няма стойност за вас. Но, ще го кажа така, има причина Angular да се пише на TypeScript. Има причина Jest, библиотеката за тестове на React, на Facebook, да се пише на TypeScript. Има причина все повече и по-големи софтуери да се разработват на TypeScript, а не на чист JavaScript с някаква друга тайпинг система. Даже мигрират от там към TypeScript. Добре, да се върнем на това. Какво правим? Имплементираме картинка. Почим се поне да имплементираме картинка. Та картинка трябва да си получи сорса. This сърца. И да ретърнем. Return. Мг. Сега обаче е тук. Ние не знаем, че това е картинка. За нас това е текст. Първо трябва да си регистрираме картинката във факторито. И по някакъв начин трябва да кажем на клетката, че трябва да билдне картинка. Това нещо в функционалната имплементация го направихме с един обект, тук ще го направим по абсолютно същия начин. Имаме няколко варианта. Този обект може да се подаде през конструктора, може да е хардкоднат в класа. Различните варианти имат различни сили. Сега въпросът е доколко ще искаме да конфигурираме този клас. За да спеста запис, аз ще го декларирам като дефолтни темплейти вътре в класа. Искам да ме разберете правилно. Това е един от много начини това да се имплементира. Не е правилен, не е и грешен. Всичко зависи от контекста. Ако тези темплейти ще се инжектират, те може би трябва да идват от друго фактори или може да идват с някакъв strategy pattern. Не ги използвам случайно тия думи. Това са неща за вас, поинтери. Запишете си ги или като слушате пак лекцията, вижте какво прави този паттерн, за какво се ползва, помислете как всъщност може да се имплементира в тази програма. Защото ако ще пишете OOP, ако си мислите, че просто ще пишете класове, много сте се объркали. Обектно-ориентираното програмиране има една дисциплина, казва се обектно-ориентиран дизайн. Трябва да се научите да си правите дизайн на програмата, дизайн на типовете. И имаше, не знам дали го бях писал някъде, трима програмистите си говорили за адаптери, двама разбирали дизайн патърни, един я си донесъл адаптера на лаптопа, зарядното. Така че, трябва да ги знаете. Патърните не са много, обаче трябва да ги знаете. Дори да не могат да ги имплементират всичките, трябва да знаете как се казват, за какво се ползват. Минимум. Това е. Сега ще си хардкодна, както казах тук. Ще го кръстим cell templates. И ако си спомните какво бяхме направили, бяхме казали, че на аватар ключа там викахме функция. Това, което ще направим тук, ще напишем името на темплейта в факторито. Нали така? Като вече сме го регистрирали тук. Сега, по някакъв начин обаче, сега идваме до първия проблем. Клетката е тази клетка. Тя какво разбира от вашите темплейти? Въобще е ения тази клетка за вашите темплейти. Тук имаме два варианта.
тъй като на нас ни трябва клетка, можем да имплементираме клас, който да екстендва тази клетка и да използваме него в грида и примерно да я кръстим grid.td. Или можем да напишем логиката и да екстенднем самия клас. И ето затова имаме различни класове. Затова сме направили за TR клас, който нищо не прави, освен да вика парента си с хардкоднат параметър. Обаче сега виждате, че това нещо няма логика да се имплементира тук, нали? Това не важи за всички елементи, това важи за определен елемент. Обаче имаме следния проблем. Това нещо ще важи и за тъхъто и за тъдъто. Така че тъхъто и тъдъто в нашия случай са два елемента, които не наследяват правилния клас. Тоест ние трябва да направим клас. Така, имаме два варианта. Да направим клас, който те да наследяват, който да разбира от темплейти, или да направим два класа, които наследяват всеки един от тях и разбират от темплейти. Там ще дублираме логика. Ние не обичаме да дублираме логика. Затова ще трябва да направим един, който те да наследяват, който да ги разбира тия неща. Така, това значи, че е тукачка. Ще трябва да направим дом... Да ви кажа, 7:30 вечерта, ОП-то ми идва нагоре, ще го кръста дом parent. Parent element. Със сигурност това не е най-доброто име, което може да се измисли, но в момента главата ми е с... Да, extends. Да, интересно е, че този... Този клас... Той няма за цел да хардкодне TD или TH в DOM елемента. Което значи, че тук той трябва да повтори сигнатурата. И да я подаде. Но разликата откъде ще дойде? Разликата ще дойде от там, че ние на него трябва да можем да му подадем инстанция, т.е. референция или инстанция някаква, която той да сложи в контента, която той да разбира. Също с това нещо може би може да го направим малко по-просто. Само секунда да помисля. Добре, това ще го направя малко по-просто. Не искам да имаме повече наследяване. Ще го вкарам в класа. Сега ще ви покажа как. Там, където ще рендираме съдържанието, е това нещо, всъщност ще бъде метод на класа, който ще решава какво да върне. Дали да върне string презентацията или да върне някакъв елемент. Така че ще го направим така. Добре. Да. Build cell body. Да, cell body-то ще трябва да получи P, името на клетката Димек, аватар и съдържанието. Не случайно ги пише, защото тук ще ползваме това нещо и не искам да стане мазало. Тук трябва да направим следното. Трябва да върнем Трябва да проверим в факторито дали има така, create type content. И ако няма, ще върнем само контент. Трябва да видим какво стана, че вече се умотах. А ние не го викаме никъде, нищо няма да стане. Тук трябва да викаме обаче, ай така. Това е за имиджа, да. Само да видим дали правилно го викаме.
Има, да. Ето, сега ще ги видите и двете. Сега само ще направим нашия добър приятел, ConsoleLog. За да видим. А, но съм прост. Така не свикнах с тези дисове, какъв е този живот. Маша. Yeah. Та ни остават линк, мейлто и лист с лита. Добре. Това нещо ще го сваля на нов ред, за да се разтурят малко скобите. Защото JavaScript е един от тези езици, дето са малко тежки на скоби. Така, какво правим? Създайте body, мапни всичките редове, за всяка клетка, построи тялото на клетката. Между другото, не знам дали обърхте внимание, по-рано щях да го направя малко по-сложно, без да искам. Просто защото не ми дойде веднага тая идея. И това е нещо напълно нормално, това ще ви се случва. Затова просто тръгвайте и имплементирайте това, което ви е дошло на ум. Ако сетите нещо по-добро, докато го имплементирате, delete и наново. Не трябва ви страх да триете. Гледам, че някои хора тук го приемат малко странно, но няма от какво ви е страх да триете. Ако си мислите, че сте някакви абсолютни гени, дето от първия път всичко да пишете правилно, хора, имам лоши новини за вас. Години по-късно пак не се получава. Пак изпускаме точки и запетайки. Пак не пишем целия обект. Пак се чудим, що ни се билдва кода. Пак търсим къде напишем ConsoleLog. Пак търсим дебъгера къде сложим, за да видим данните и така нататък. Само да видим дали има въпроси. Няма въпроси. Това не знам дали е притеснително или не. Не знам дали всичко е ясно или нищо не е ясно. Мисля, че функционалното програмиране, което ви демонстрирах, изглежда значително по-просто и дори и за вас вече. Надявам се хората, които идват от C-Sharp и от Java пътеките, всъщност да видят разликата между това, което е възможно да правим в JavaScript, защото на JavaScript това не е необходимо да се прави. Всъщност, на JavaScript може да имплементираме един grid клас, който да даде форма на нашата функционалност, и вътре може да използваме абсолютно всички функции, които сме декларирали и дефинирали от предното решение. И ще стане за няколко минути. Просто щяхме да дадем някаква форма за външния свят. Та, която външния свят да разбира. Външния свят, като чуе грид, разбира таблица, която сортира там по колони ала-бала и така нататък. Но за нас вътрешно, функцията, която генерира елемента, функцията, която сортира и така нататък, няма никакъв проблем да са функции. А сега тук се борим с стейта на 15 класа. Добре, айде да имплементираме листа, защото ми е интересно как ще стане, между другото. Знам за вас, обаче на мен ми е интересно, аз като го правя, ми е такова. Не знам какво ще стане. Видим. Може стане хубаво, може стане лошо. Дали? URL? Ли? Имайте предвид, че тази задача може да се усложнява до безкрай. Има една задачка популярна в FizzBuzz. Не знам дали сте виждали Enterprise Edition, който е имплементиран на Java, който е имплементиран с абсолютно всички дизайн патърни, възможни. Дори там, където няма нужда. И е един много добър пример за това как може да се прекали. Аз гледам да ви давам един пример, където хем всичко е обекти, хем тук загатвам 2-3 патърна, за да може да се ориентирате после за какво се ползват, как се ползват. Те са доста често използвани. Дали UL. Си ги регистрираме долу в факторито. Така по някакъв начин трябва да разберем, че трябва да хендълнем лист. И тук идва един проблем. Значи ние тук ще напишем friends, кажем, че е UL. Обаче е тука
билдваме UL-а, хващате ли какво трябва да има тук? Мисля, че не се хващате. Трябва да има е това. Само, че не заселвам и зали. Махте ли сега? Като аз ще подам на UL-а някакъв обект. И какво от това? Той ще покаже object to string и ще имаме UL, в който има object-object. Тоест, ние ще рапнем object-object в UL. Това е единственото, което ще се промени. Не ни върши работа. Тоест, по някакъв начин трябва да дигнем листовете. И ето един проблем. Дизайнът, който съм направил, не мисли по този начин. И сега имам няколко начина. Да го хакна. Мога го хакна сравнително лесно. Тук мога да почне да пиша if else-ове, switch case-ове. Алтернативно мога да направя лист класа да е малко по-сложен и да разбира формата на контента си. И двата не са готини. И двата не са готини начини да се направи това. За да се направи по-добре обаче, може би трябва да помисля за други патърни, може би трябва да сменим начина, по който се билдва съдържанието. Ако преценим, че сме вече месеци напред в проекта, според вас, дали ще е възможно това? Колко време ще ни дадат да го рефакторираме този проект? Сме бачкали 2 месеца, вече декември трябва да излиза на прод, ноември е, 2 месеца сме напред, бум, ма тук дизайна сме го объркали. Я ще ви кажа какво се прави. Отваря се една графа, казва се Technical Depth, и вътре в тази графа почва да се пише. Това го омазахме. Би трябвало да се направи еди какво си. Импакта може да е еди какъв си. И след релиза, евентуално се връщаме и си оправим техника от депта. Така, може би ще си кажете, ама не е ли странно те хора да релизват софтуер с техника от депта? Ами, както ви казах, единственият начин да направите перфектната OOP програма е да виждате в бъдещето. Няма как по друг начин да го направите това. Замислете се, ако имам интерфейси, DOM елемента ми може да имплементира един интерфейс, който има render и generate DOM element и DOM factory. А може да имплементира три интерфейса. Един където има DOM factory, един където има render и един където има generate DOM element. Сега, тази програма имаме 10 класа и ако всеки един от тях трябва да имплементира 1, 2, 3, 5 интерфейс, т.е. ако всеки интерфейс има по един метод, пак имаме проблем. Т.е. това е over design. Да, имаме максимална композиция, обаче най-вероятно решаваме проблем, който трябва да се реши с функционален език. Или с език, който ни позволява да комбинираме по по-лесен начин, отколкото се комбинира с класове. Затова, какво правим? Правим хак. Ай, преди малко скипнах да пиша в класовете, а сега ще пиша в класа за лито. Да кажем, че UL-а разбира, че контента му няма как да е string. И трябва да направи рендър, който да е по-различен от този рендър. Да кажем, че той ще очаква да получи масив, от който да си билдне лист елементите. Окей. Тук имаме нов проблем. Съгласили сме се, че тук ще го имплементираме. Ако сеща ли се какъв е проблема? Масива от обекти. Масива, който ще получим на friends от обекти. Нашия клас няма хем да е как да е generic, хем да знае, че твоите обекти имат first name и last name. Разбирате ли? Той няма как да го знае това. Значи трябва да го хардкоднем. Ма не е окей да го хардкоднем. Значи трябва да направим един доста по-сложен render метод, който да разбира какво има в този обект. И примерно по ключове да ги събере и по някакъв начин да направи елементите. Аз това ще го имплементирам наивно, само за да ви го покажа. Не смятам, че така трябва да се имплементира. Искам това да е ясно. Не смятам, че така трябва да се имплементира. Смятам, че това трябва да се рефакторира и да се помисли за друго решение. Какво можем да направим тук? Очевидно, трябва да си вземем то generate this UL const UL. Сега,
контента ни на нас, ние вече знаем, че е масив от обекти. Ай, ще го направим така. Контент, равно this, don't... Така, това, което можем да направим е нашия приятел. Редюс не сме писали скоро. Нашия приятел Reduce, какво може да направи? Може да вземе стойностите на елементите от обекта и да ни ги даде. Трябва да видим как беше. Имаше някакъв шорткът тук. Трябва да видим дали може да го ползваме. Object. Какво беше? Entries. Трябва да видим. Оп. Мачкаме. Значи, какво трябва да направим? Трябва да вземем съдържанието, текущия елемент. Какво беше? Акумулатор, агрегатор, сета. И трябва да върнем... Аре, агрегатор беше. Нали агрегатор беше? Това не помня, бе, хора. Акумулатор ли беше или агрегатор са? Акумулатор ми звучи като функцията, дето акумулира в агрегатора. Сета, разбирате ли? Сета. Знаете ли какво? Това е пешо. Значи, като сърдим и се чудим как го кръстим, така пешо. Така, object, entries, Това не го допълваш, бе. Аз ли го обърках нещо? Object entries. Element. А, обаче, вижте какво получаваме. Получаваме array от тупали. Ключ, стойност, ключ, стойност, ключ, стойност. Аз ни трябва само стойностите. Значи, това масив, какво трябва да направим? Ентритата трябва да ги направим така. Трябва да им направим map и да върнем само втория ключ. И това нещо трябва да отиде в пешо. Тъй като ще направим презумпцията, че това стрингове ще ги разделим с спейсове. Това ако работи от раз, пичове, не знам. Само че проблема в това е, че ние трябва да създадем лита. Ето тук вече почнахме здраво да нарушаваме закона. Така. След като ги създадем, трябва да ги апенднем. Мале, какво стана тук? Вземи тези сайд ефекти. И тук евентуално трябва да върнем... Това между другото, ако сработи... На кое? Да. Задаваме лист, unordered list. Взимаме съдържанието, което сме подали, което е масив от обекти. Правим един агрегатор, в който събираме обектите. Събираме техните ключове и просто ги правим стрингове с спейсове, нищо повече. Причината, поради която го правим, защото знаем, че имаме first name и last name, ще излезе от Мартин Чалов. Това го правим.
Това естествено не, това не е добър начин да се направи това нещо. Естествено, че не е добър начин. Ти няма как да знаеш абсолютно винаги за какви обекти имаш и така нататък. И по принцип, това нещо трябва, както тук правим, билдваме структурата дървовидно, тук трябва да имплементираме тази логика. То трябва да знае, че трябва да билдне лист елементи. Нали така? Обаче искам да скипнем малко логика тук. И ще я качим горе за шоу. Да ви е забавно на вас. Да. Как съм изненадан, ако беше тръгнало. А. Та-да. Та. Причината, поради която тук трябва да извикам рендер, е защото аз чупя флоу по начин флоу на това как се рендират елементите. Вместо на този контент аз да подам елементи, аз всъщност правя нещо съвсем различно. Задавам инстанциите вътрешно при мене, след това трябва по някакъв начин да им извикам рендер. Знаете какво може да направим? Това нещо в действителност няма причина да се прави по време на рендера. Нали така? Това всъщност може да се направи в конструктора. Цялото, без е това. Тоест е това нещо може да се направи в конструктора. Ако го направим в конструктора, може би няма да има нужда да правим този сложен рендер. Може би можем да направим следното нещо. Вземем контента и е това нещо е до тук, да го изпълним е тук. То сработи, бе, от раз. Яко. Да, това значи, че това може да го изтрием, между другото. И за да го направим малко по-четимо, ще ги дадем на нов ред редюса и на нов ред мапа. Предполагам, че не стана много по-четимо, да? Затова ще го вкараме още един път така. Добре, сякаш се поподреди кода, може би е по-четимо вече. Какво се случва тук? Взимаме масива от съдържанието. Изцикляме всичко. В един масив събираме резултата от всяка стъпка на този цикъл. Взимаме всички стойности в обекта. Всички стойности и ключове. Нали ви го показах това нещо? Ето тукачка. Къде отиде? Всъщност, когато извикаме Object Entries, получаваме е това нещо. И когато направим... Сега ще направя друг обект, само че този няма да не е толкова ясен. За да ви стане ясно какво прави функцията. Какво правим? Викаме Object Entries. Това ни връща масив от тупли. Тупли. Как се вика? Тупъл. Тупъл звучи супер яко, е хора. Тупъл ска. Да. След това на това нещо какво правим? Правим един мап. Този мап, вижте колко е интересно. Този мап, единственото, което прави, е от всяка двойка да върне втория елемент. Нищо повече. Първия индекс да върне. Не чувам. Щот не се сетих, що не ми казахте по-рано след пута тука. Ви сте такива, бе. Само ме гледате как страдам. Глед, хора, ти да видиш. Забравя съм, бе, пичове, 7 вечерта, 8 вечерта. Още малко го спестихме. Браво на вас. Това си е ваше. Аз се сетих. Между другото, истината е, че написах Object и тъй като не се сещах какво ми трябва, видях първо Entries. И може би, ако бях скролнал да видя всичките методи, може би щях да го намеря някъде. А такъв е живот.
Дори не го потърсих. Също аз тук не го видях, бе. Беше ли? А, ето го, супер. Е, ако бях скромно, може би щях да го видя. Така... Ама пък спестихме малко бизнес логика, е тук, че вече имаме една проверка и не ми се пише втора. Този код е леко декларативен, нали? Много яко. Ако трябва да сме тотално експлиситни, тоя клас не би трябвало да вика тоя клас и така нататък, и така нататък, нали? Това ви е ясно. Да не стане ми то, то ни покава тук, начукахме ги всичките класове ни в други. Не, не трябва. Не трябва. Да, но това е exception за нас. Гадам дали има въпроси. Изглежда сякаш ООП има повече капацитет за абстракция, т.е. в крайна сметка зависи най-вече от контекста на задачата, върху която работим, така ли е? Ами това е много интересен въпрос и няма как да отговоря еднозначно. ООП няма по-голям капацитет за абстракция. Проблема при ООП е, специално при обектно-ориентираното програмиране, връзките са, не съм сигурен как да го предам на български това, затова ще трябва да ме прощавате, но ще трябва да гугълвате тук. Ще трябва да гугълвате, ако не знаете английски, съжалявам. Значи, типовете връзки са is a. Kicks is a car. Kicks е кола. Това е проблемен тип връзка. А обектно-ориентираното програмиране разсъждава в такъв тип връзки. В функционалното програмиране разсъждаваме повече за свойствата, които има обект. Тоест, is drivable. Has driving capabilities, ако искате. Тоест, в функционалното програмиране, освен това имаме много повече типове полиморфизъм. Обектно-ориентираното програмиране, ако не се лъжи, имаше 2-3 типа. Имаше, а в функционалното мисля, че са 6-7. Ако трябва да ви ги изброя поименно, ще ме загубите. Но това, което е интересно, че функцията на един ред може да вкара много повече абстракция, отколкото класа дори и на 10. Ето ви един пример. Това нещо в функционалния код, истината е, че тогава не бяхме учили дома и затова го имплементирахме с стрингове. Но ето тук тази функция, вижте, ние имаме абсолютно същата логика вътре. Когато махнем класовете, няма нужда да правим проверка това инстанция ли е на някакъв тип клас и да извикаме нещо специфично. Не, няма. И ако мигрираме тази функция към document create element, това нещо тук няма да джойнва стрингове, а ще прави map и ще връща елементи, разбирате ли? Абсурдна е разликата. Това нещо ще стане в 4 реда. Тоест, това нещо, което ще имаме, чайте, че ми избягах студиото. Това, което ще направим, ще бъде това, document create element, създадем елемента и след това ще направим един цикъл, който вътрешно прави само е това. Element append child. Това е, ще бъде буквално един ред. Докато при ООП-то той начин вече не е така. Ти почваш да имаш различни типове. И между другото, вижте, тук правим DOM елемент и HTML елемент проверка. Ами ако почнем тук да правим DOM UL element, DOM table element и така нататък, почваме да имаме различни проблеми, които почват, толкова само ще расте. И да кажем следното, имаме следния проблем, казус. Трябва да решим проблем с таблицата. Таблицата трябва да има някакви пропъртите. Къде ще ги имплементираме? Някой може би ще каже, еми тук трябва да ги имплементираме в table. Ще бъде прав, обаче те пропъртите се повтарят на други елементи. И трябва сега да разберем кои са всички пропъртите, които се повтарят и тях да ги дигнем на DOM елемент и след това на Table да имплементираме разликата. И това нещо трябва да го направим за абсолютно всички елементи. Обаче имаме клашове, имаме пропъртите, които на един елемент работят по един начин, на друг елемент работят по друг начин. И почваме да имаме такива проблеми дребни. Обаче от тук се появи оп едно ивче да го оправим сега, че бързаме. Оп тук едно ивче да го оправим сега, че бързаме. Оп е тук, ей, сетих се как да подобря перформанса, идваш, оптимизираш рендер метода и апликейшн спира да работи.
Защото то рендер метод, вижте го, той е грозен, грозен, грозен. Да, може да се поуправи. Не, в OLP ще виждате такъв код. Редовно. Навсякъде. Просто защото е по-лесно да се напише така, отколкото да се напише на човешки. По-лесно е. Така, другото изисква мислене, изисква рефакторинг, изисква абстракция, изисква нови класове, изисква нови типове, изисква повече патерни. Да, заслужава си. По-трудно е. Не знам дали това отговори на въпроса, но капацитет за абстракция има в езика за програмиране, колкото капацитет за абстракция има мозъка на програмиста. Това нещо можем да го абстрахираме до безсъзнание. Може да имаме клас, който имплементира само DOM фактори, може да имаме клас, който имплементира само Generate DOM, мога да ги сглоба обектите от те, т.е. мога да създам три обекта и да ги мърджна, или мога да създам клас, който първо наследя един, а после другия наследя втория, за да ги събера. Тоест, това нещо ние го имаме като инструменти, но не води до лесен за четене и дебъгване код. Я ще ви дам един пример. DOMUL, ай не DOMUL, ами кой в момента? DOM имиджа, например, той е и имидж, той е и DOM елемент. Да кажем, че програмиста не е слушал много и е нарушил си лисков субститюшен принципа. Променяме малко бихейвиера. Имаме един принцип от solid принципите, който казва, че трябва да може да заменим child class, derived class, с това, от което derive-ва. Тоест, неловина, благодаря ви, бягат ми думите. Да, трябва да можем да наследим наследник с неговия родител. Ами ако ние променим този метод така, ако мога, който очаква DOM image, аз не мога, този клас не може да бъде заменен. Този клас нарушава един от solid принципите в момента. Той не може да бъде заменен. Просто защото тук декларираме нови пропъртите. И това е един проблем, който няма как да избегнем, когато имаме наследяване. Единственото, което можем да направим, е да осъзнаем проблема, да внимаваме и да го управляваме. Нямаме друг избор. Какъв е смисъл да имаме класове, щом става толкова сложно? Какво е предимство? Никакво. В JavaScript OLP-то не ви дава абсолютно никакво предимство. Смисъла на класовете в JavaScript са за да помогнат на програмисти, които идват от други езици, да създават софтуер. Един C-Sharp програмист, между другото, този код не е много чужд за Java програмисти. Той доста прилича на Java на синтаксиса. В същото време обаче прилича и на C-Sharp на синтаксиса. Един програмист, който идва от тези две среди, който знае само как се пишат класове. Този човек функции не е писал никога през живота си, разберете го това. Неговия език понятие като функция няма. При него, ако иска да направи глобална функция, той взима един namespace, него прави статичен клас и прави статичен метод, който е с името на функцията, която му трябва. И когато трябва да я извика, зарежда namespace-а, пише името на класа и пише името на функцията, на метода на класа. Той човек никога не е декларирал функция, разбирате ли? Той не знае какво е това. И изведнъж влиза в един език, в който няма класове. Няма как да се оправи там. Затова, ерго, класове. Имайте си. Обаче за мен това е един от най-големите проблеми на езика. Нямаме интерфейси, а има класове. А класовете са удобни с интерфейси. Функциите са удобни с интерфейси, разбирате ли? Всичко е удобно с интерфейс. Така, малко се отплеснах. Трябва да създадем еднократно обект. Има ли смисъл да създаваме клас за него? Не. Време за почивка ми казват. Добре, само ще дам малко повече от не. В OLP контекст вие няма как да създадете обект. Разбирате ли? В C-Sharp обект се създава като инстанция на клас. Това е. И когато един OLP програмист, Java, C-Sharp, без значение, от някакъв такъв език, дойде, той не може да се... Значи, представете си, кринч. Той... Вие му казвате, напиши фигурна скоба и той... Ама трябва да има... Небе човек, напиши... Небе човек, трябва да има... Той не може... Мозъка му има brain fart по това време. Той не може да го напише това с object literal. Той не знае какво е това, не е свикнал да го ползва това. Тя в тези езици почнаха естествено да се появяват такива конструкции, нещата почнаха да се очовечват. Примерно Java почна да има скала,
Програмистите, които минат на Scala и на Kotlin, не се връщат към Java. Само това ще ви кажа. По мои наблюдения, програмистите до сега, които са минали към Scala и към Kotlin, не са се върнали на Java, даже като се върнат, викат, мале, как съм описал това. Така че, има причина езиците да еволюират, има причина новите езици, които излизат да стават все по-популярни и по-близки. И между другото, TypeScript, Scala, Kotlin, OCaml, синтакса почва да се изравнява. Може би ще ви стори странно, ама като попишете няколко различни езика, ще видите, че все повече почва да става еднакъв синтакса. Дори бих казал и Swift почва да прилича на тези езици. Да, в единия не са казват интерфейси, казват са протоколи, в другия са казват нещо друго. Хора, идеята е най-съща. Това, че единия му вика по друг начин, няма разлика. Протоколи ли бяха? Някой да ме поправи, че не съм сигурен. Някой има ли да той е пипал Swift? Май не. Мисля, че бяха протоколи. Цета. Въпросът е, че имат някаква друга дума на това, на което ние му викаме интерфейс, то е нещо друго. Добре, тя е 8:11, айде да направим до... Къде да ви имаме ли още въпроси? Няма още въпроси. Тук има ли някакви въпроси? Няма. Добре, айде да направим една почивка до 25, малко по-дълга. И след това ще продължим с транслейшени и с сортинги. Имаме още един час. И ми се иска да направим следното. Искам да пуснем една анкета. И искам да разбера всъщност, оценявате ли го това нещо? Смятате ли го за полезно? Или не? Защото ние ще имаме още курсове, ще имаме още занятия и аз трябва да знам има ли смисъл да се хабат. Тук се разговорихме някакви неща с част от колегите. Михайло, може да пуснеш една анкетка? Благодаря ти. Разговорихме се тук с колегите. Това, което получавате тук, са няколко години Computer Science и Experience в 3 часа. Ясно е, че ви е много. Обаче това ще го имате записано на видео. Стъпка по стъпка. Как се пишат класове, как се дефинират таксономиите, т.е. връзките между тях. Добрите практики, аз ги споменавам. Сигурен съм, че съм споменал 1000 неща поне. Дори не помня всичките неща, които съм споменал. Но съм ви разказал за 2 базови патърна и съм ви ги имплементирал пред вас и съм ви ги показал. Фактори, методи, фактори, клас. Имате... Обяснил съм ви как се разцепват класове. Как самите класове хем да се ползват едни други, хем да не са вързани в детайли едни с други. Тоест в този грид да не викаме директно кои има другите класове, затова ползваме фактори патърн. Как се вкарват през конструктор нещата, вижте колко много неща направихме днес. Как специфицират пропъртита, getter и setter направихме, ето тук имаме getter и setter с статичен елемент, статично property. Направихме наследяване. Направихме, тук правим, бят ми думите, как се каже на български това, бе? И в JavaScript overloading не мога да има, ама да кажем overriding правим. Презаписваме, а? Не чувам. Да, за рендера. Избега. На български избяга. Идеята е, че презаписваме поведението на родителския клас, модифицираме го, правим екстеншени, т.е. имаме прости екстеншен класове, имаме и сложен екстеншен клас. Какво друго направихме? Направихме факторите, това го казахме. Припомнихме си малко дома как работи. Вижте, днеска не съм написал нито една функция, аз ви казах още в началото, ще направим Pure OOP. Обаче, какво е това OOP? Това е много специфичен тип OOP. Това е класическо OOP, т.е. OOP базирано на класове, т.е. OOP както го пишат в Java и както го пишат в C#. Възможно е да работим по този начин с JavaScript, трябва да го познавате този код, не трябва да ви е страх от него. Трябва да се оправите с такъв код. Сега други въпрос е дали ще успеете сами да го произведете. И най-вероятно без практика и без здраво учене няма да успеете сами да го произведете. И ви кажа една тайна. Опитни OOP програмисти също имат затруднение да създават такъв код добре. Така че не се притесняйте за това. Това, което е интересно, е във вашите глави започне се формира някакво желание да дълбаете в някаква посока.
Най-лесно беше днес да ви покажа упражненията от лаба и да ви разяснявам синтакс няколко часа. И нямаше да получите нищо. Ето го синтаксиса, хора. Това е синтаксиса. Ето, клас, пропертита, статични пропертита, конструктор, getter, setter, методи. Това е целия синтаксис. Няма абсолютно нищо друго. И както ви казах, разликата е, не се хойстват. И какво беше другото? Винаги връщат обект. Инстанция на класа. Не връщат undefined. Къде ми имам ли въпросчета? Как оценяваме днешната лекция? Топ! Няма въпросчета. Добре, сега ще направим няколко неща. Ще имплементирам първо транслейшените, които бяхме направили. И след това направо ще имплементирам сортинга. И ако остане време, ще имплементирам mail to link. Нещо важно. Е, това нещо не е правилно. Не е правилно, защото ползвам object literal. Това трябва да е нещо друго, да кажем. Примерно в някакъв друг език това може да е dictionary или hash table или нещо различно, но не би трябвало да е обект. Сега в JavaScript нямаме такива структури, затова е обикновен обект. Сега трябва да направим едно dictionary, dict ще бъде съкратено. Познайте какво, dictionary-то трябва да се получава без конструктора. И след това трябва да се асайне в стейта. Аз ще читвам. Ще взема дикшенерите от тук. Не да ги пиша едно по-ново са. Между другото, току-що видяхте много специална advanced версия на Code Reuse. 100% Code Reuse. Направих на ета десра. Не съм ги набирал втори път. Сега, къде имаме translation? Translation имаме тук, където билдваме хеда. В билдването на хеда какво правим? Отиваме към build cells. В build cells директно подаваме това нещо. Имаме следната възможност. Можем да направим така this, dict. Ако това нещо съществува в dictionary-то, може да върнем него и да върнем hex. Това трябва да работи между другото. Бум. Това е. Транслейшените са готови. Сега бонусът е, че тук имаме бък. Вие може би не го виждате още, обаче тъдътата минават през абсолютно същото място. Ако по някакъв начин неведоми пътища Божи, то се казва first name, може да мачнем. Разбирате ли? Ако някоя от тези клетки мачне фраза ключ в дикшенарито, също ще бъде заменена с другата. Какъв е шанса името му на някой да е first долна name? Не знам, нали? Но идеята е, че ако използвате ключове, които могат да се повторят, примерно, ако имате ключ mail, разбирате ли? Това не е добър ключ. Ако ще го имплементираме по този начин, това не е добър ключ. В email също не е добър ключ, да не стане тук, че той е някакъв мъжемразец там, мизантроп. Това не са добри ключове, защото в свободен текст можете да срещате такива думи. Така че ключовете ви трябва да търсят някаква уникалност. IP, gender, friends не са добри ключове. Казвам ви го да го знаете. Тя в нашия случай таблицата така е дизайната, че такива са ми ключовете, затова така ще ги остава. Сега трябва да направим сортинга. Оха. Първо, за да направим сортинга, трябва ни event listener. Слава богу, ние вече имаме някакъв елемент, някакъв wrapper, на който можем да закачим event listener. this.wrapper.addEventListener. Познайте на какво на клик. И сега въпросът ми е, какво ще подам тук? Клас ще бъде, ама кой? Колко е отворен то? Клас, ама NASA. Кой клас? Нов клас. Аз съм мързелив. Тук ще подам себе си. На няколко очите им ставаха като палачинки. Ще подам себе си, защото това ви го показах преди няколко часа.
Main класа има функция, която, метод, който се казва handle event. Подавам инстанцията на класа. Event триггера. Това и го показах предния път, когато подадох обект с property handle event, което беше метод и така нататък. Това означава, че тук просто ще имплементираме handle event. И omagic console log event on click ще бъде, ще се бъде случил. Така, сега имаме малък проблем с този event. Я да видим, като кликнем на него, влезе тъх. Те тъхата вътре нямат линкове. Тоест ние няма как да разберем, че трябва да сортираме по нещо. Значи трябва да почнем да генерираме линкове. Айде да почнем да ги генерираме. Клас, дом. Да, линка е едно специално животно. Линка, освен контент, има и href. Това значи, че той трябва да поеме контент и href. Обаче супера на нас ни приема само контент. Значи ние трябва да направим this href on href. Това значи, че рендер метода на нас почва да ни става сложен. Сега ще ви споделя една тайна. Тук, както викаме супер, и това се обръща към конструктора на дом елемента, ние можем да викаме някакви неща от супера. Прямо мляко, яйца, хляб. Слежете ли се? Super.render. Какво ще ни върне рендера на супера? Рендера на супера, ако му обърнете внимание, ще ви върне елемент. Този елемент е дом елемент. Нали така? Епа, реално мога го преизползваме. И тук може да направим така. HRF е равно на this. Тук ще имаме проблем да го рефакторирам. Тоест имиджа няма как да му сетне минер HTML и така нататък. И това е проблем. Ама на линка не е. Така че линка, вижте, преизползвам на parent класа render метода, за да ми направи целият елемент както искам. И аз само го декорирам с някакви неща. Това е по-добър extension клас от този клас. Така, естествено трябва да го регистрираме. Какво направих, бе? И сега трябва почнем да го ползваме. Само че ние не знаем кои клетки трябва да бъдат линкове. Още повече, че те линкове са специални. Това са search линкове. И ние трябва да ги сложим само в хеда. Това означава, че тук ще трябва да имаме нова колекция. Head templates, в които трябва да кажем следното. First name ще бъде A. Да, обаче кодът, който прави това нещо, build cell не разбира от тези темплейти. Build cell разбира от тези темплейти. Значи тук няма да е лошо да подадем темплейта, от който се интересуваме. Как ли да направим? Я да видим. Build cells. Build cell. Да, тук ще трябва да подадем темплейта. Моля?
Темплейта представлява ключа, който ще извикаме от фабриката. Само да видим как да го направим малко по-простичко, че почва да става сложен кода. Епа. Няма да стане въпрос. Въпроса, ама я ще ви покажа. Това е идеята. Ако имаме тип на клетката, който мачва в тоя обект, ще вземем определения темплейт от другия обект. Не ми харесва това. Ще разцепя кода, ще направя build head cell. Това просто ще направя. Така, и в build head cell направим build. Head cells. И ги разцепим. Понякога е просто по-добре да не усложняваме излишно кода. Истината е, че ние това ще го правим тук. А тук няма да ни трябва така или иначе. Няма нужда да имаме логика за транслейшени там, където транслейшени няма да има, нали така? По-добре. С това нещо трябва да го правим, без значение дали е тук или тук. По-добре да е тук. Транслейшен. Да, трябва да се запази. Да. Така, тук вече знаем линка. И типа на линка. Нали? Ето ти е. Ето от тайп. Само, че този тайп е такова. Да, значи транслейшена трябва да се премести също. Транслейшена трябва да влезе тук. Защото на нас транслейшена ще ни е ключа, по който ще сортираме. Разбирате ли? First name е този ключ. Този ключ на нас ни трябва. Няма откъде да го вземем. За да го вземем, ще използваме типа, който е ключа в дикшенарито. За тази цел трябва да направим така. Да го сложим тук. Така. Тоест на нас това ни е превода. За всеки случай, ако нямаме превод, ще го оставим това. Но самото съдържание вътре, това трябва да е вътре в линка. И за да влезе вътре в линка, тук трябва да си направим link елемент. Създаваме си линка. Сега, обаче още не сме дефинирали цялата сигнатура. Линка на нас HREF-а ни не може да бъде валиден линк. Значи HREF-а на нас не ни върши работа и тук ще трябва да го направим. Сещате ли си как пишехме JavaScript? Е така. Само за момент. Да, сега вече всичко са линкове.
Само, че на нас това не ни върши изцяло работа. На нас ни липсва... Помните ли в функционалната програма как сложихме едно dataset? Сещате ли се? То dataset какво направи за нас? То dataset ни позволи да добавим параметър, който да четем при клик, който да ни каже върху какво да филтрираме. И сега стигаме до следния проблем. Значи вече сме имплементирали някакви класове. Имаме следната дилема. Ние трябва да добавим пропъртита на HTML елемента. Те пропъртита ще влезнат като обект с пропъртита и стойности, KV. Проблемът е къде да го имплементирам. Мога да го имплементирам за линка, а мога да го имплементирам и за DOM елемента. Въпросът е следния. Ако го имплементирам в конструктора на DOM елемента, трябва да мина да рефакторирам всичките класове, които съм дефинирал до момента. Това го казвам за втори път тази вечер, за 3 часа. Затова ще го хакнем в ето този конструктор, props. Естествено трябва да ги запазим някъде. И тук някакси трябва да ги добавим. Как може да ги добавим? Аре, това е функционално вече. Май всички са много уморени вече. Моля? A.props, браво. Проблема е, че не знаем какво има в props. И те може да са повече. И ще бъде наивно да го направим по този начин, дори да си ги структурираме така, че да ги подадем правилно. Ние какво искаме да направим? Искаме реално да имаме A, dataset, точка нещо. Това искаме. Тя въпросът е какво е това нещо. Сега, за тези, които изпомнят dataset, имаме някакъв случайен елемент. Dataset е някакво DOM string map. На това нещо можем да напишем така. Примерно sort by. Обаче да забележите какво стана тук. Sort by. Обаче в елемента вижте как излезе. Виждате ли го това? Значи вижте аз какво направих. Тук как е. Вижте в елемента как излезе. Интересно, ако направим така, хванахте ли? Не излезе. Вижте ли, не се промени. Значи няма да мога да го направя лесно това. Тъжно. Трябва да го правим property по property. А това какво беше? Хора. Ари бе. Добре. Нашия приятел, редюса. Просто ще обходим всичките пропърти, които ще ни дадем, които ще подадем и ще ги закачим. Имаме два варианта. Това да го направим рекурсивно и да може да правим всякакви магии, стилове и така нататък, или да го зачукаме да прави само dataset. Да ви гледам погледите, май ще го направим да прави само dataset. Да направим следното нещо. Да. Props обекта ще бъде dataset и в него ще трябва да има някакъв
Тоест няма да е дейтсета, ми ще е приемо stored by и ключа. Което значи, че ние трябва да направим следното нещо. B ще е обект, който ще има K и V. Това значи, че тук вече ще ползваме object. Entries ли беше? Entries B. Имаме А, ключа равно на А, стойността. И сега е тук трябва да подадем ако насякъде е еднакво сет А. Нали така? Даже тук нямаме нужда от Reduce, като гледам. Аз си го направим с side effect, бе. Друго си е с side effect. Така, сега обаче е тукачка, трябва да дойдем и да подадем props. И тъй като това казахме, че ще го направим на dataset, тук трябва да е A. То е... точка dataset. Както казахме, сега трябва да го подадем. Трябва да подадем stored by. И тук какво имахме? Трябваше от някъде ние му подаваме само. Трябва да му подадем и хикса. Т.е. трябва да му го подадем така. И контент е key. Какво ще излезе? Естествено. Добре. А да видим. Е, това трябваше да... това вече не е масив, бе. Пропса вече е обект, аз го смених. За сега няма да подаваме повече от един, така че няма нужда да го тормозим. Да, да видим какво е това. Това трябва да е окей, бе. Каква е грешката? Auto set sort by property on downstream. Not valid. Че да си го дебъгнем си. Той въобще за аватар не трябва да ми... Също той трябва да мина от тук. А го закачихме е тук. Проблема е, че нещо не му харесва... че се опитвам да направя... Какво е, това трябва да работи така. Сега ще се обърках.
трябва да бачка, бе. Добре, ми сега ще дебъгваме вече. Е, тъй като стане и се дебъгва. Така. Добре. Значи, that data stored by not one. Так бе, това нещо не ми харесва. Трябва да видим се. Sources. Това спокойно можем е тук да отидем в класа. И да видим какво става като го извикаме това. Да, ключа е star. Е, по обекта е правилен, бе. А, и това си влиза сега в класа. А, да видим тук какво става. Ами аз минавам през абсолютно всички хедери, така че той на всичките ще сложи sort by, защото всичките ги направихме линкове. Така че това не е проблема. Проблема е защо не ми дава да асайнна тази стойност. Е тук. Може аз нещо да бъркам. Как то breakpoint е окей. Okay. Значи това е масив. О, това е масив от масиви двойки, хора. Вижте, той е масив от масиви двойки. Това ще ли? Това е нулеви елемент. Тоест имаме 0,0 и 0,1. И аз вече съм малко... Така, така, така. Тоест е тук правим следното. Хоп. Така вече всичките ни елементи виждате, че имат sort by и ключ. Така вече ние ще решим за кои ще имплементираме. Принципно аватара ще го скипнем. Няма какво сортираме по аватар. Поне аз не знам как да сортирам картинки. Да, може би по pixel count нещо там по цвята, ма някакви евристики има тук, където късно ми е за тях. Тъй като става 9 часа, ще се опитам да дигна темпото малко. От тук нататък нямаме повече работа с линка. Работата ни на нас се мести в ето click handler. Ето тук може да видите handle event, имаме target, имаме dataset. Тя като почнем да кликаме напред-назад, виждате ли как излизат някакви неща? Супер яко! Ако нашия dataset има sort by, знаете какво трябва да направим? Sort by. Сега, обаче тук трябва да... За разлика от функционалното програмиране, където местихме проблема, този клас трябва не просто да си сортира данните, той трябва да ги сортира, да си обнови стейта и да си обнови UI-а. Това са негови... Това е неговата длъжност, така ще се изразя. Така... Това означава, че този рендер ще почне да прави проблеми, сега ще ви ги обясня какви са. Вижте ли някъде remove child? Тоест на всяко сортиране таблиците ще стават 2, 3, 4, 5, 6 и така нататък. Значи ние трябва при сортиране, преди да дисплейнем, трябва да изчистим. Да, това ще го направим след малко, просто ви флагвам, ще го видите като ефект, много е яко. Ще имаме по две таблици и така нататък. Сега... Трябва да сортираме. Трябва и някакъв метод, който прави sort by prop. Този метод след сортиране
При сортиране той трябва да апдейтне кое? This.date. Нали така? Тук са ни данните. Е равно на this.data.sort. И сега тук се почва AB. Ай, наведнъж направо ще имплементираме и числата. Няма смисъл се мотаме. Ако type of A prop ако е равно на number, защото очевидно ще очакваме, дори да го получим като string, ще очакваме да се сортира числово, защото вижте, юзерът тук само, вижда само стрингове, т.е. тук няма числа, тая клетка тя не знае, че това е число, това е някакъв string. Или, ако се замислите, тая клетка има text content, няма number content. Бащате ли? Така че всичко го третираме като стрингове в случая, но все пак ще направим проверка. Ако си число, правим следното. Return, това, минус това с B отпред. Ако не си число, return, това, точка, локале, compare, B. Така, ние сортираме някакви неща, или поне вярваме, че ги сортираме, но не апдейтваме UI-а. Реално ние написахме сортировка, която никъде не я викаме още. Така че тук трябва да направим така this.sortby. И this.render. Вижте ли как се увеличава съдържанието? С цели таблици се увеличава. Да. Това значи, че трябва тук да зачистваме. Преди да зачистим, какво ще извикаме? Ще викаме, примерно, this.clean. И сега трябва да го имплементираме. Това нямам идея как го направих. Да. Тя въпросът е как се чисти HTML. Има много начини. Най-простия за имплементация е this.wrapper.innerHTML е равно на нищо. И е най-бавния. Това, което правим ние е children, което правим first element child while различно от null. Правим така. This wrapper. Remove child element child. Да. Бум. Да. Нещо се случва, обаче не виждам да се сортират данните. Моля? Някой каза нещо, не чух. Няма да ми помогнете, нали? Какви хора сте, бе? Да, да видим сега защо. Ние навсякъде си ползваме data, така че би трябвало в момента, в който апдейтнем, да се сортира. Добре, еми сега ще направим следното. Бум. Добре, това е интересно, сортировката мина. Може съм объркал нещо в синтаксиса, затова проверявам. Не бе, правилно е. А стига бе. Това се сортира. Така.
Оф. No puedo. Значи очевидно влизаме тук. Видно влизаме, минаваме от тук. Трябва така. Вие двете през... То пък той е референтен обект и няма да ми ги покаже във вида, в който ги искам. Мога да направя така филтър. Не. Нещо ми обягва, пичове, помогнете бе, нещо дребно е и е тъпо, защото данните се сортират. Въпросът е къде ми обягва. Не ви разбрах? Ние ги ползваме по референция, защото насякъде работим с this data. Е тук, където билдваме body-то, правим this data. Тоест, ако го реплейснем това нещо, сега ще ви дам прост пример. Вместо да го сортираме, ще го изтрием. Хванахте ли? Тя въпросът е защо това не ми връща сортираните данни. Схващате ли? То по принцип сорта не връща нов масив. Той трябва да е по референция. Ама това не ме бърка в случая, т.е. проблема не мога да схвана къде ми. Очевидно сорта работи, нали ги логнах, връща минус 1, 1, 1, минус 1 и така нататък. Той ги сравнява и вижда дали трябва да е по-голямо или по-малко. Моля? Издейта е масив. Да, масив. Ето го, подаваме го. На sort by. Приеме HTML, всичко е ОК. Okay. Всичко работи. Пичове, момент, само да ви кажа какво не работи. Всичко работи. Сега ще ви демонстрирам. Ако тук го приравня на празен масив, когато извикам sort, трябва да изчезнат данните, нали така? Бум! Работи целият флоу. Окей, тръгваме от там. Флоу работи. Тоест, проблемът е, че тези данни не се сортират и не се запазват в this data. И трябва да разберем защо. Това е много странно, защото може и да е наистина нещо дребно, но е сега ще логна операцията да видя какво ще излезе. Може аз да правя нещо грешно. Имайте предвид, че възможно. Моля? Еми аз точно това правих. Вижте, това е резултат, който трябва да е сортиран. Сега ще направим следното. Сортираме по фамилия. Съмнявам се Хелиер да е първата фамилия. И първата фамилия е Хелиер. Втората... Е, добре, това със сигурност не е сортирано. Цето трябва да е преди H, нали така? Оня? Маса и не искам там да ретърнам. На мен целта ми е така, сорта не връща нов масив. Сортира текущия. Разбирате ли?
Хваща ли? Сорта мутира данните. Няма значение, то работи. Ето, вижте, показвам. Рендера работи. Тоест не търсете проблем там, където няма. Ако в сорта изтрия масива, работи. Окей? Okay? Не работи сорта. Всичко друго работи. Вижте го. Ето го. Прост пример. Ако в сорта кажа масива изчезва, масива изчезва. Тоест целият чейн се случва. Всичко се получава, ивентите се викат. Не работи самата сортировка и в момента ми обягва защо. За момент само ще изчиста тази проверка. Ето проверката е... Ехо, проверката е. Защото това е NaN и NaN е number. Защото когато подадем string на number, той връща NaN, а NaN е number. Затова из NaN Чакай, сега ще ги видим. Едно по едно. Да бяхме изтрили грешната част от проверката. Добре. В предната задача бяхме имплементирали това да е mail-to. Имаме още 20 минути. Ако не сте тотално изпукали, мога да го имплементираме. Имаме ли въпроси? Въпроси няма. Добре. Ако си го имплементираме, какво ни спира? Така, на нас ни трябва тук да напишем, когато е email, темплейта да е A. Кажем, какво ще стане? Бум. Проблема обаче е, че А вече е специфична имплементация, която иска да прави някакви неща. Това се оправя лесно, нали? Така го правихме. Аз като дойдох, така правихте всичко. А, това стана им линк. Обаче имаме проблем. HRF-а ни е undefined. Що? Нашата функция не разбира. Тоест, функцията, която рисува клетките, е тази. Тя не разбира какво трябва да е контента на линк. Тя още не знае, че има такива неща. Да, значи ние тук виждаме, викаме темплейта за линк и му подаваме контент. То контент в нашия случай, по стечение на обстоятелствата, е mail-to. Тоест, е това нещо трябва да влезе в mail-to-то. Така че трябва да видим какво може да направим. Най-лесният начин да го направим това нещо е тук ще имаме контент. Какво очаква този клас? Този клас очаква да му подадеш контент, href и props. Ако случайно подадем контент два пъти. И направим така. Така, добре. Дигнахме левел. Познайте какво ни липсва? Мейлто. Може би HRF-а може да стане... Та... Та вечер имплементирахме
аналогичен пример на функционалния пример. И сега ще направим едно summary. Ако имате въпроси, сега е момента да ги зададете. Също така ми се иска да видя и обратната връзка за днешния ден, така че моля ви се оставете. За мен е важно да знам дали има стойност за вас да го правя това нещо. Защото по-лесният вариант е наистина да изкарам презентацията, да направя лаба и да си ходим. Така че ако искате и ако ви е интересно да ви давам екстра неща, казвайте. Така, само искам да видя колко реда е. 298. Аз казах ли ви, че е 300 реда това? Моля? 300 казах. 298 е. По-конкретно около 300 съм бил казал. Е, мисля, че 298 е много около 300. Значи така е на ръба е. Сега въпросът е, заслужаваш ли си? Аз също не смятам, че си заслужаваш, обаче искам да знаете, аз тази вечер не съм читвал. Това е класическо обектно ориентирано програмиране. Това казваме класическо, защото използваме класове, за да създаваме обекти. Тоест класическото се нарича класическо, защото е от времето на Моцарт. Нали така? Защото класа е основната градивна единица. Ние създаваме класове, декларираме класове, предаваме, инстанцираме и така нататък. В JavaScript има и други начини да се пише код с обекти, но те са функционално ориентирани и ние го направихме, аз затова не ви го показах. Значи, дали тук в функционалната версия, ние вече подаваме масиви от обекти. Разбирате ли? Дали тези функции ще ги закача на един обект или не, няма разлика. Тоест, вижте, то render table, представете си го така. Тук съвсем спокойно можех да направя така. Const, DOM, Builder. И тук да имам render table, render to head и така нататък. И те да са равни на тези функции. И пак щях да имам един обект с методи. Обаче това по никакъв начин не ми помага да направя имплементацията по-добра. Няма да спечеля нищо. Мога да спечеля нещо, ако това го ползвам за API. Тоест, ако това го върна, защото това беше IFE, ако това го върна на края на IFE-то и някой го вземе, то обект и го ползва от там нататък. Тогава мога да спечеля нещо от тази имплементация. Но на този етап тук нямаше какво да спечелим, затова не сме го и направили. Искам също да обърнете внимание на това. Това не го избегнахме с класовете. Ето го. Той е тук. Къде от тия грида? Значи тук, където виждаме build, викаме build, изглежда като един метод, обаче какво правим? В build content правим build head, build body, build head, build body. Вътре правим tr. Вижте ли се? Абсурдно е. Абсолютно също е. Обаче за да стигнем на там имаме още едни 200 реда код екстра имаме. Реално горе-долу е толкова. 200 реда екстрата. Да го изтриеме това празното. И е това нещо трябва да се дигне. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тук имаме ненужен празен ред. Така. Значи от тези 113 махам 8 заради COVID, които просто съм напраскал без причина на нов ред. Точно 200 ред разлика имаме, хора. Това е абсурдна разлика. И ще ви кажа нещо много интересно на края на работния ден. Заплата ви ще е същата, разбирате ли? Никой не го интересува дали сте писали 200 реда повече или 200 реда по-малко. Крайният резултат е най-важният. Аз затова ви казах, никой не плаща на знак. Ако плащахме на знак, мале, ти да видиш един Object Oriented Design, ма като се почне, ма ще ги пишем, ма ще ги трием, ма па ще ги напишем. Добре, айде направим едно summary сега. Съмарито тази вечер ви е важно, защото покрих супер много материал. Какво ни дават класовете? Класовете ни дават връзка от типа нещо е нещо. X е кола. Нали така? Те ни дават някаква структура, дават ни някакъв начин да групираме свойства и методи по начин, по който лесно да ги обясним. Един проблем с функционалното програмиране. Ако ви кажа тази турба от функции, тя е турба от функции. Но ако ви кажа, че тази турба от функции е калкулатор, ще разберете по друг начин. И ще си представите в главата си някакво API за клас, който би бил калкулатор. Реално, ако ви дам функциите, с които се имплементира калкулатор,
те ще са 100% преизползваеми, яда, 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 яда. Абстрактни и така нататък. Класа обаче ще е доста по-конкретен. Класа е калкулатор. Особено ако кажем Scientific калкулатор или General калкулатор или някакъв. Това ще ли какво имам предвид? Така че обектите ни дават някаква структура, с която е много лесно да предаваме идея. Тоест, ООП-то може да бъде много експресивно, когато се използва правилно. А то може да стане много експресивно, когато се ползват правилните патърни на правилните места. Поради тази причина днес исках да ви покажа нещо по-така. Само ще дръпна малко кода. Този клас grid не би трябвало да имате такива големи класове, разбирате ли? Това е симптом, че този клас прави твърде много неща. Той модифицира HTML, той билдва таблица, HTML-ска таблица, въпреки че е билдва от някакво фактори. Той прави няколко неща, той сортира данните. Няма силна кохезия, някой каза, точно така. Тоест този клас реално може би трябва да бъде сглобен от други три класа. Тоест ние трябва да изнесем класа, който билдва с данните, таблицата, с факторито. Трябва да изнесем класа, който се занимава с HTML операциите, remove, append и така нататък. Тоест ние трябва да изнесем 2-3 класа, поне 2 класа трябва да изнесем от този. Разбирате ли? Тоест дори това, което съм направил тази вечер, не е оптимално то ООП, защото за 3 часа без предварителен дизайн е много трудно да се направи оптимално ООП. Докато при функциите някакси нещата се нагаждат функция след функция след функция, при класовете не е така, защото вече имаме взаимовръзки между класовете. Тоест, когато тръгваме да правим обектна програма ООП, ние трябва да правим object-oriented design. Иначе няма как да правим object-oriented programming. Иначе ние пишем класове, ама това не е ООП. Да правим object-oriented design, трябва да разбираме основните принципи, трябва да разбираме основните патърни. Трябва да седнем на едно лище и е така, къде ми е Paint. Отказвам да ползвам друг софтуер, Paint на кефи. И трябва да си кажем, това е една кутийка. Тая кутийка ще е фактори за HTML елементи. Това е една друга кутийка. В нея ще имаме операции, енкапсулирани дом операциите. Това е една трета кутийка, това ще е грида. Ох, тук нямам правилните стрелки, ама ще взема някакви. Тая кутийка сочи... Въртат ли се те, бе? Не се въртат май. Добре, тая кутийка сочи към тая кутийка. Така, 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 така. Трябва да си навържим дизайна и трябва да видим, защото още на ниво картинки можем да видим. Опа, тук ще имам такива операции. Опа, тук ще трябва да правя това. Опа, тук ще имам такъв проблем, тук ще имам такъв проблем. Опа, имам circular dependencies. Тоест, един клас трябва да наследи клас, който трябва да наследи него, само че го наследя през някакъв друг клас. Значи това нещо трябва да се менажира и това трябва да се избягва. И когато почнем да си правим дизайна, почваме да правим следното. Окей, стабилните класове, класове, които се променят рядко, те отиват по-нагоре в иерархията. Тях почват да ги наследяват други класове и така нататък. И е много страшно да имаме стрелки в двете посоки. Това е много страшно. В нито един дизайн не трябва да имате ситуация, в която стрелките въртат в двете посоки. Сега може би не ви става ясно конкретно всичко, което искам да ви кажа, но си го представете така. Това означава, че клас, дериват, дете, по някакъв начин наследява от родителя наследява дете. Разбирате ли? Схващате ли за какво говоря? Този клас, представете си го така. Значи тук имаме няколко класа, сега ще зумна пак. Да кажем, че mail link-а наследява дом А, дом А наследява дом елемент и дом елемент наследява mail link. Хващате ли? Това е проблем. Той наследява себе си през някаква модификация. И това е проблем в дизайна. И този проблем в дизайна трябва да се оправи още на ниво дизайн. Нека го имплементирате реално след 10 месеца бачкане да видите, че имате такъв проблем. Друг проблем с обектно ориентирания дизайн е да получите the god class. Божествения клас или божествения интерфейс. Интерфейс, който съдържа всички други интерфейси. И всички класове депендват на тези интерфейси или на този клас. Това е проблем. Значи колкото повече методи има един клас и колкото повече пропъртита и колкото повече наследници, толкова повече се задълбочава този проблем. И трябва почнем да ги цепим, да ги режем и така нататък. Какво видяхте днеска? Днеска видяхте Factory Pattern. Factory Pattern, въпреки че е имплементиран супер простичко с това Generic Factory, този патърн ви позволява да скъсате връзката между два класа. Защото в началото, ако помните, в грида започнах да имплементирам директно да викам new table, new edit, quasi, new edit, quasi, new edit, quasi.
Това е проблем. Когато се смени сигнатурата на този клас, сигнатурата на DOM елемент, сигнатурата е начинът, по който се инстанцира, в параметрите в скобите. Когато почнат да се променят тия неща, факторито е точката, в която можем да го поправим това, разбирате ли? Ако поради някаква причина тази сигнатура се промени, някакъв нов параметър се появи, който ние няма откъде да го вземем или няма как да го подадем. Без значение. Да го наречем параметъра X. X фактор. Да. Ние имаме extension point. Ето тук ние знаем и можем да направим нещо по въпроса, така че да не пипаме grid класа. Понякога има начин, понякога няма. Той сега аз ви давам хипотетична ситуация, но е ситуация, която факторите се ползват за това. Факторите се ползват да ни позволят да декапълнем класовете, да нямаме каплинг, свръзки между класовете, т.е. да не зависят. Тоест, връзка от тип inheritance, клас А наследява клас Б, окей. Но връзка от тип клас А използва клас Б е проблемна. Ние тази инстанция трябва да я получим през конструктора. Не може да викаме в нашите методи да създаваме инстанции на други класове. Това е проблем. И трябва да се избягва. Добрият обектно ориентиран дизайн не го прави това. Нещо, което може да научите, може да почнете да четете Solid принципи. Те ще ви помогнат да правите обектно ориентиран софтуер. Между другото, Solid принципите ще ви помогнат като цяло да започнете да мислите за софтуера, който имплементирате. Те не са закони, те не са правила, но те ще ви помогнат да разсъждавате за програмата. Този клас спазва ли Single Responsibility принципа? Този клас отворен ли е за екстеншън и затворен ли е за модификация? Този клас може ли да бъде заменен с родителския си клас? Този клас спазва ли Interface Segregation принципа? Ползваме ли Dependency Injection? И така нататък, и така нататък, и така нататък. Само да погледнем дали има въпроси и дали пропускам нещо в summary-то. Набързичко припомнихме... показах ви статичен фактори метод. Фактори метод, който го конфигурираме и оттам нататък ние не знаем, че той вътрешно вика Document Create Element. Не знам дали го запомнихте, това го направих много рано в началото, но ето този метод може много лесно в Unit Test среда. Замисли ли си как работи Джуджа? Ай така ще ви задам въпроса. В Джуджа като извикате Document at Event Listener или Document Body at Event Listener, те понякога не работят, защото не съществуват. Схващате ли? Мокната е средата, да. Тоест, те какво правят? Те са ви мокнали една среда, където вътре всеки път като извикате Document нещо, то отива в някакво тяхно entity, което е инжектирано в средата, което има част от методите. Това проблема е, че вие не знаете кои ги има, кои ги няма. Това аз няма как да ви помогна. Какъв е живота. Обаче замислете се, ето, почвате да виждате тия патерни, аз почвам да ги показвам тия шаблони. Как ще го имплементираме това, ако трябва да го тестваме в система, която няма браузър? В нея няма Document Create Element. Аз тук ползвам API-та. Ползвам Append Child, ползвам Inner HTML, ползвам няколко, не ги помня вече. Значи, ако това нещо трябва да го пуснем в конзолата, трябва да създадем една функция, която връща обект, който има тия методи и пропъртите, за да може да ги използваме. И да напишем unit тестовете и да ги проверим, да направим асършените. Нещо друго. Освен имат методи, имат пропъртите, могат да се наследяват, могат да се оверлодват, могат да се оверрайдват. В JavaScript не съм сигурен дали и двете се спортват. В JavaScript имаме private syntax. Тази вечер съм използвал долна черта, подчертавам, защото Visual Studio Code все още не работи с новия синтаксис. Тоест този синтаксис, както виждате, предизвиква грешка. Свети обаче проблема е, че като свети и като тръгнеш да ползваш IntelliSense, напишеш DS, то почва да се ядосва и да ти дава грешни грешни suggestions и така нататък и така нататък и в общи линия лош експириенс. Но обърнете внимание, аз съм ползвал долно тире, сигурен съм, че в Judge вече работи с DS, нали? Тоест синтаксиса в Judge ще очаква DS за private полета. Така. Класовете могат да наследяват други класове, което е лошо. Тъжно, но факт. Това започнахме в началото. Добре е да можем да композираме, лошо е да наследяваме. Видяхте, че колкото повече наследяваме, толкова повече неща почват да се местят в големия клас, толкова повече почваме да имаме неудобства,
Тук виждаме, че трябва да направим някакви по-специфични неща с съдържанието, обаче този клас почва да знае за този клас и така нататък, и така нататък, и така нататък. За този дизайн, който ние направихме днес, беше топ-даун. Ние почнахме от най-горното ниво, почнахме от таблица, head, r, h. Реално, за да направим по-качествен дизайн, това, което трябваше да направим, е да анализираме всичките елементи, които имаме, bottom-up, да разберем кой е последния, и ако бяхме започнали от тъдъж, щяхме да сбъркаме, да имаме и нива навътре. И трябваше да направим дизайна така, че елементите да се билдват отвътре навънка, въпреки че те сега се билдват по този начин, защото рендер методите се викат навътре, но първо трябва да се викне най-вътрешния, за да се билдне целия. Ние се наложи да направим няколко хака. Ето тук имаме хакче. Наложи се да направим няколко хака, защото не можахме да генерализираме билда. А ако знаехме всичко, което трябва да направим от самото начало, може да го генерализираме. Тоест, това е проблем, който можехме да решим с структура от данни, която се обхожда рекурсивно. Тоест, първо билдваме структурата от данни, после пускаме и обхождаме рекурсивно и няма значение дали имаме едно ниво навътре, две нива навътре, пет нива навътре. Не знам дали схващате. Представете си го така. Ако билдна една структура, билдна една структура от този тип. Тъдато вътре има ула. Улато вътре има ли. Лито вътре може да има а. Хващате ли какво имам предвид? Ако си бях направил от самото начало някаква такава структура, можеше да е билдна по друг начин, можеше кода да стане малко по-прост. Така че, това, което се опитвам да ви кажа, опето, не го взимайте на шега. То е сериозно, падат са много мангизи с това нещо. ООП програмисти ще трябват, въпреки че ООП езиците умират, то ще е падение като на Кобол. Те ще се пише следващите още 100 години, софтуер има написан за тях, който се поддържа, разширява и така нататък, следващите хикс поколения, да не казвам. Така че това нещо трябва да се знае, трябва да го разбирате и трябва да го можете. Само да погледнем за въпроси и приключваме. Благодаря. Даже не знаех, че съм го написал. Трябваше ми време да го... Колегата казва, че тук мога директно да подам стринга и то ще се опита да го кастне към число. Благодаря, за което не се бях замислил. Сега ще го проверим. Топ. Благодаря много. Изглежда това е всичко. Благодаря ви много за присъствието тази вечер. Ще се видим в понеделник, предполагам, нали?